Здравейте! Днес си говорим за цикли. Предполагам, че повечето от вас вече са писали някакви цикли, защото повечето задачи не може да решите без да напишете поне един цикъл. До момента домашните. Така че за някои от вас ще е позната темата, за други може би днес се запознат какво е това цикъл, как се използва, защо се използва и най-вероятно ще го използвате до края на живота си, ако станете програмисти. Така, това, което ще говорим днес, с различните видове цикли, които предоставя езика C-Sharp, както и повечето езици, разбира се, но да кажем, днес си говорим за C-Sharp главно. While, do while цикъл, for и for each, който е малко по-специфичен и за да ви го обясня, трябва да ви обясня какво означава колекция. Колко от вас знаят какво е колекция? Добре, ще си обясняваме по-дълго тогава днес. И накрая ще поговорим за Special Loop Operator. Също това са операторите, които прекъсват цикъла. Прекъсват го по различен начин, разбира се, ще видите как действат. И така, и както във всяка една лекция до момента има нещо, което не трябва да ползвате и то е GoTo. GoTo, принципно, е непрепоръчително да се използва, ако не знаете какво прави. Не, че сега няма да научите, обаче в крайна сметка трябва да внимавате. Само си оправя зумите да не е на 200%, че нищо не се вижда. Така. Окей, какво всъщност е цикъл? Ами цикъл в програмните езици е нещо, което повтаря кода N брой пъти, като N зависи от условието, което вие сте му задали. Разбира се, то може да е някакъв крайен номер, крайно число, т.е. до 100, примерно, или до N. Или може да е някакъв цикъл, който изпълнява някакво условие, докато се промени някаква променлива на true или false, или пък, примерно, има безкрайни цикли. Т.е. защо се използват безкрайните цикли? Ми ползват се, примерно, в игрите. Там ще използвате тези special loops operators, които ще прекъснат този безкрайен цикъл в един момент. Защо се прави безкрайен цикъл? Ми прави се, за да може да се рефрешва всеки един момент. Примерно, змията, предполагам, сте разгледали горе-долу като игра поне, или поне знаете как работи. Там на всяко преизчисляване змията мърда в една посока, на където сте кликнали вие, примерно. И трябва да тази змия да се появи на следващото квадратче, да, нали, опашката се скрие, главата да отиде едно квадратче на ляво или надясно, в зависимост как сте дали посоката, разбира се. И това е безкрайен цикъл, който върти отзад. И в един момент, когато, примерно, ударите стена или се ударите себе си, да кажем, при змията, нещо прекъсва този цикъл. Тоест, вие следите за това условие и в този момент просто пишете един брейк и когато това нещо се случи, цикъла спира. Ето един пример за безкрайен цикъл и когато се използва. Често казано, според мен в началото имате голям шанс да влезете в някой безкрайен цикъл и се чуете какво става. Конзолата зависва, почва да мига. Или пък, примерно, само принтира едно и също число нон-стоп. Предполагам на някой от вас, случва ли се на някой всъщност? Браво, да. Няма начин. Ще се случва все по-често най-вероятно. Поне на C-Sharp 1 и C-Sharp 2. Така че трябва да внимавате за безкрайен цикъл и кога трябва да прекъснете даден цикъл, за да не се случва това нещо. Така, реално погледнато, първият цикъл, за който ще си говорим днес, е while цикъла. Или while, може да си го преведем какво означава, докато някакво условие е вярно, този цикъл се изпълнява. Реално, всеки път този while проверява за това условие. Ако то е вярно, влиза се в този код, ето това условие, ако е равно на true, така, ако е равно на true, влизаме в този код и го изпълняваме. После, този condition трябва да по някакъв начин да бъде променен. Т.е. ние трябва да се грижиме този condition да бъде апдейтнат всеки път, когато влезе в цикъла. Защо? Еми, ако на мен condition-а ми е докато n е по-малко от 5 и n, примерно, си е 0 и аз не го апдейтвам нито един път, какво ще се случи? Знаете ли? Еми, добре, нека да си го представим така. Казваме, че ето тук отгоре, ще го нарисуваме с жълтото, може би се вижда, и, айде да не е n, и е равно на нула. Вижда ли се достатъчно добре отзад? Надявам се, да. Добре, казвам, че е равно на 0 и казваме, ето тук условието, докато и е по-малко от 5. Избирам си някакво число 5. Така, първо, това условие се е тук вътре. Първо, какво се случва? Ами, нашата програма ще провери дали това и е по-малко от 5. По-малко ли е от 5? Супер. Виждаме, че е по-малко. Влизаме тук и сме му казали, ами искам да ми спишеш на конзолата. Примерно, и да кажем, да, окей.
Така, изписваме това и. И след това не правим абсолютно нищо с сито. Какво се случва? Ами, стига се до края на този код. И следващото нещо, което се случи, този live cycle първо да дойде ето тук и да провери отново condition. Апдейтнали ли сме ито по някакъв начин? Не. Какво ще е ито? 0. По-малко ли от 5? Повтаряме също нещо. Какво се случва според вас при това положение? Безкрайен цикъл. Какво ще има на конзолата? Много нули, нали така? Еми да, и едно примигване леко такова ще виждате от време на време. Ето така може да влезете в безкрайен цикъл. Тоест какво трябва да направите? Вие ми трябва да се погрижите дали ето тук, в началото, дали някъде тук, преди да излезете от този това тяло на цикъла. Това нещо се нарича тяло, ще ви обясня сега. Но преди да излезете от него, някъде вътре, трябва да се погрижите ито да бъде апдейтнато. Кога трябва да бъде апдейтнато това и? Ами някой път трябва да бъде апдейтнато веднага, защото искаме да направим операцията директно с него. Някой път трябва да бъде апдейтнато точно преди да излеземе. В зависимост от това какво искате да свършите в този цикъл, какви операции и какво ще правите с това и дали въобще ще го ползвате, тогава трябва да прецените къде да бъде апдейтнато. Но винаги трябва да се грижите за това нещо. Тоест трябва да има някакъв апдейт стейтмент. Поради проста причина, че иначе влизате в един безкрайен цикъл или пък ако това винаги е фолс, той няма въобще да се завърти този цикъл. Поради проста причина, че ако тия всичките неща ги изтриеме сега, поради проста причина, че ако това нещо директно е фолс, някакво независимо какво стейтментче, връща фолс, при проверката на този condition, директно ще прескочиме този цикъл и няма да изпълниме нито един път кода в него. Така че вие трябва да внимавате какво се случва, и кога ще влезете в цикъл и дали има нужда въобще да се влиза в този цикъл и разбира се кога трябва да излезете от него. Така, реално това, което ви обяснявам, тук е показано една блок схема. Виждате как първо имаме, както говорихме преди малко, имаме някакви инициализиране, някакви промени и е равно на 0. После имаме някакъв condition, докато и е по-малко от 5, казахме. След това правим проверката. Тоест, нали, ако тази проверка е true, влизаме в statement. Ако тази проверка е false, виждате къде идваме и слизаме малко по-надолу и излизаме от цикла. Но в момента нашата проверка, така или иначе, е true. Казваме, че като влезем в стейтмента, правим нещо, някакъв код, апдейтваме си плюс-плюс. Какво прави плюс-плюс? Увеличава се едно. Знаете какво е плюс-плюс и плюс-плюс, нали? Трябва да знаете. Добре. След като случи това нещо, излизаме. Качваме се пак най-отгоре, като най-отгоре имам предвид на отиваме на инициализация на промеливите ми, директно влизаме в тази проверка. И в тази проверка вече имаме, чието е равно на единица, защото то е апдейтнато, т.е. това вече не е 0,1. Проверяваме дали пак е по-малко от 5. Да, пак правим същото нещо. Пак изпълняваме същия код, който е вътре. Отново апдейтваме и ту. Излизайки, ще направим този цикъл. Колко пъти ще бъде изпълнен кода в цикъл? 5. Други предположения? 6. Ами, 5. 5 е правилният отговор. Защо? И защото започваме от 0. После правим 1, 2, 3, 4. И вече когато апдейтаме 5, тогава той ще фейлне тази проверка и ще излезем. Просто от фолса и ще излезем извън цикъл. Става ли ясно какво случва с лава цикъл? Добре, гледате малко стреснато. Ще напишем код тогава, който ще покаже, това е един пример, който ще ни покаже как работи лава цикъл и ще го дебъгнем, защото дебъгването ви е единственият начин да се справите, когато имате цикли. Сега, когато имате един цикъл, може да успеете без дебъгване, с едно лище, обаче ако имате 2, 3, 4 вложени цикъла, успех. Така, защо трябва да дебъгваме? За да може да се ориентираме във всеки един момент някой от промеливите какъв стейт има, на колко е равна. Всъщност, всеки един момент може да следим всяка една от нашите промеливи в кода. Сега, тук има един пример, който аз ще изтрия за момента. Така, и ще направим най-простия пример, за да го дебъгнем. Така, отзад окей ли е така? Или никой не ме слуша? Добре, окей. Така, сега, нека да направим първо безкрайния цикъл, за който си говорихме и ще кажем, Console write line, примерно 4, 42. Отговора на всичко. Така. Ръваме си програма, само че тя ще рънне друга програма в момента. Знаете предполагам защо.
Така, ще си направим да си ръва програмата, която е Current Selection. Ще ръднем тази програма. И какво се случва? Виждате тук долу едно премигване. Вижда ли се на проектора? Да. Виждате едно премигване, ми това е безкрайно. Колко безкрайно ще върти? Не се знае. Така. Окей. Нека да видим сега, ако искаме да изпринтираме числата от 1 до 10, примерно на конзолата, всяко едно на нов ред, ще кажем, че int и инициализираме си го и казваме, че е равно на 1. Нали така? Искам от 1 до 10. До кога трябва да се изпълнява този цикъл? Добре, или по-малко или от 11, ако е по-удобно, или е по-малко или равно на 10. Кой както смята, че му е по-удобно и го разбира, честно казано и двете са верни, няма по-правилно и по-грешно. Въпрос на стил. Така, окей, какво правиме? Ми искаме да си спринтираме и... Има ли грешка в кода ми до тук? Моля? Добре, безкрайен цикъл, казва колегата, и колега казва, че увеличаваме и... Точно така, къде трябва да увеличим и според вас? Някъде, в смисъл, преди или след конзол Райхмайн? А добре, какво ще стане аз, ако увелича и то преди конзол Райхмайн? Добре. Окей, а мога ли да напиша ето така? И какво ще се случи според вас? Първо ти ще е 2. А какво прави и плюс плюс? И какво прави плюс плюс? Така, когато и плюс плюс знаем, че това е постфикс. Тоест, да кажем, че постфикс може да си го сметят с пост. И след това ще го свърши. Тоест, първо ще изпринтира тази променлива, която има стойност. И след това ще увеличи. Тоест, аз ако ръна този код, би трябвало да видя това, което ме интересува. Би почнало от 2. В момента, в който напиша плюс плюси. Добре, на нас не ни трябва това нещо. Същото нещо, ако не се сетите да го направите така, разбира се, може да бъде постигнато след него. Просто напишем и плюс плюс, или примерно и плюс равно на 1, или и е равно на и плюс 1. Тези неща би трябвало да ги знаете вече, но ще ви ги напиша. Тези три неща са абсолютно еквивалентни, нали така? Така че, което и от трите да напишете, програмата ще тръгне, сега не трябва да ги оставим и трите, разбира се, избираме си едното. Нека да бъде ето така. Първото ми харесва най-много. И сега можем да си принтираме числата от 1 до 10 на конзолата. Супер! Добре, искате да дебъгнем кода, предполагам. Ами, ще си сложим един breakpoint и натискаме F5. Сега, показвано ли е как се дебъгва? Да, не? Явно на доста малко хора е показвано. Добре, окей. Така, ами, окей, слагаме един breakpoint, това за момента не ни трябва, само ни пречи. И ето тук отдолу получаваме, аз това не знам дали мога зумна въобще, мисля, че не мога, но ще зумвам с зумит. Тук отдолу получаваме някакво прозорчета, като едното е autos, другото е locals и третото е watch 1. Ние може да си пускаме и други watch windows, както и да е. Така, някъде по... Ако някой ме ориентира къде трябва да бъде, other windows... Не сте ли си пускали Watch Window? Не? Еми, може би се сърчеше най-добре, да. Така. Debug Windows Watch. Точно така. Окей. Debug Windows. Ето тук може да си пуснем още Watch Windows. 1, 2. Един недостатъчен абсолютно. Какво ни дава този Watch Window? Ами аз мога да си взема всяка една променлива на колко ми е равно във всеки един момент. Идвайки тук. Отзад вижда ли се достатъчно добре, или? Май не. Добре. Ще показвам на тези отпред тога. Така. Имаме и, което във всеки един момент ние можем да виждаме колко. Това разбира се не ни пречи, идвайки тук, задържайки мишката лекичко. Просто да го хайлайтне. Ето така. И ако успея да го зумна без да се скрие това нещо, няма да успея. Но тук можем да видим чието е равно на единица в този момент. Разбира се, другото, което можем да направим, е след това пинче, което аз натиснах. Не знам колко се вижда, има едно пинче. Мога да пинна тази стойност и при всяко минаване отгоре, с F10 се минава, при всяко минаване, когато се апдейтне стойността, това нещо тук ще се апдейтне. Както виждате, то се апдейтва и в Watch Window-а. Разбира се, същото нещо се случва в Locals и в Autos. Сега, какво ни дава плюс Watch Window-а? Ми дава ни плюс, че примерно аз тук мога да видя и по 3 на колко е равно.
Така. И. Сега в момента въобще не ме интересува колко е и по 3, обаче ако трябва да правя някакви изчисления, които вместо си ги пиша на едно листче и да проверявам по всяко едно време колко ми е и по 3, в този случай лоча ми дава доста добър вариант да се разкача от тези листчета, които трябва да си държиме до нас. Окей, ами ние можем да видим какво се случва по всяко едно време. Току-що минах един път върху конзол RightLine, ито беше единица, то се изписа на конзолата и следващото нещо, което се случи, е, че ито се апдейтна. Вижте къде ми се стои стрелкичката тук в ляво. Това означава, че в момента се намираме тук в код. При натискане F10 още един път се качим отгоре. Това, което се случва, е да се провери ето този condition. Какво мога да направя, защото в момента, виждате, като го хайлайтна, ми показва, че е true. Еми, не мога да го спра това, но тук пише и е по-малко или равно на 10, true. Тоест пише ми expression-а, да го пиннеме, пише ми expression-а, който проверявам, и ми пише на какво е равно. Разбира се, нищо не ми пречи да напише и по-малко или равно на 10. Ето тук отдолу. Какво случва? Ами, виждаме абсолютно също нещо. Получаваме true. Така, що ме true, какво ще се случи? Само го дръпнем това настрани. При натискане на F10 ще влезем отново в този цикъл, защото той е true. Супер. Ще принтираме още един път, ще си увеличим и тойто се увеличи на 3 в момента. Принтирали сме двойката. Пак се качваме горе, пак проверяваме. Това ще се случи, разбира се, докато това условие е true. При нас това нещо ще се случи 10 пъти и ще го изпринтираме. Нека да видим какво ще се случи, ако ито ми стане, примерно, така, ито в момента е 8, става 9, скачваме се горе, 9 е по-малко от 10, влизаме, принтираме деветката, става 10, проверяваме, ито по-малко или равно на 10 ли е? Ами да, то е равно на 10, така че пак връща true. Влизаме още един път, принтираме на конзолата десятката, виждате, всичките числа са принтирани на конзолата, и в този момент ито става 11. Ставайки 11, виждате, че ето тези две неща, т.е. това, което ни интересува, нас се промени. Защо се промени? Еми, просто не отговаря на това условие. Какво ще се случи сега в кода? Ами, ще се качи горе, ще направи проверката, ще види, че това нещо е false, и с натискането на F10, виждате, стрелката в момента е на 8 ред, с натискането на F10 стрелката прескача цялото тяло на цикъла и вече излиза. Тя сега в този случай просто ще излезе от нашия main method, въобще ще приключи програмата. В друг случай, ако това е парче от нашия код, програмата ще продължи да се изпълнява по-надолу. Да речем, че тук отдолу имаме да принтираме други неща. Можем, разбира се, във всеки един момент да си спреме това нещо. Да напишем, че когато програмата свърши, искаме просто да напишем finished. И какво случва? Ето, виждате, принтираме до 10, finished и приключваме програмата. Ами това представлява while цикъла. Не смятам, че би трябвало да е нещо трудно, просто ще ви трябва време да си обясните как се случват нещата. За мен е най-добрият начин да си го обясните това нещо е да минете през дебъг. Минавайки през дебъг, ще видите всяка една стъпка какво се случва в вашия код. Кога се апдейтва променливата? Кога се проверява условието? Какво се случва, ако условието е грешно? While цикъл е един от най-простите цикли. Не, че има някакви други по-сложни като цяло, обаче интуитивен. Ще видите, че другите цикли също са достатъчно интуитивни, за да ги научите. Проблем би станало в момента, ако направим няколко while цикъла, един друг или няколко for цикъла. Абе, нестването на цикли, при положение, че все още не знаете цикли, е малко кофти работа общо взето. Ще се чуете какво става първоначално, но като напишете стотина цикъла, минимум, ще се научите да ги пишете бързо и всеки път да се сещате какво трябва да направите. Сега, всъщност тук имам един пример с смятането на сумата на числата от 1 до N. Какво ще рече това? Ние ако имаме 1, 2, 3, трябва да сметаме 1 плюс 2 плюс 3. Как ще се случи това нещо? Нали, как бихме си го направили? Ами бихме си седнали променливата на 1. Бихме казали, искам да ми въртиш докато е по-малко от някакво число M или N в този случай. И в този момент той ще прейкне. Супер! Виждайки тук какво правим, ще го напишем това пример, ще го нека да видим все пак първо да минем през този код, който е написан тук. Първо си прочитаме променливата, парсваме си я. Сега, защо
правим number да е равно на 1, защо правим sum да е равно на 1? Ами защото започваме винаги от 1. Нали? Казваме, че търсиме сумата на числата от 1 до n. Тоест, първоначално сумата ще бъде 1 и първото число ще бъде 1. И всеки път това, което ще апдейтваме, е този number. И докато той е по-малък от n, ето тук виждаме условието, докато той е по-малък от n, ние ще прибавяме към тази сума това число. Какво ще рече това нещо? Ми първият път прибавяме към сумата 1, после прибавяме 2, после прибавяме 3, после 4. Така. Добре. Сега тук, защо number plus plus е сложено най-отгоре? Ами защо сме почнали от сума, която е 1? Тоест ние сме сетнали по дефолт, че сумата ни първоначално е 1. Ако това нещо апдейтнем най-отдолу, т.е. ето тук някъде, първо ще прибавим към сумата 1 числото 1. Т.е. два пъти ще сме сметнали числото 1. От тази нататък нещата ще почнат да се смятат правилно. Но ако искаме да апдейтваме най-отдолу, просто тази сума ще сложим равна на 0. Т.е. това са двата варианта и виждате как, зависимост от това какви са инициализирани първите, нали, началните стойности на променливите, или зависимост от това какво искате да направите, можете да си апдейтнете control statement или числото, което ви следи за true или false, може да го апдейтвате на различни места в кода. Сега, дали ще го апдейтваме преди или след console write-line, но обзето няма абсолютно никакво значение, защото тази операция, която правим тук, е абсолютно единствено писане на конзолата. Тоест, разликата е дали ще го направим тук или дали ще го направим тук. От там нататък, след като само пишем по конзолата, това няма да промени нищо в нашата програма. Нека да напишем тази програма ние. Ще ми казвате ли как трябва да напишем или аз да пиша изцяло? Нека да кажем, че intent ни е равно на... Мога ли така да парсам директно, без да... Добре, окей. Така, прочитаме си числото от конзолата. Супер. Какво трябва да направим сега? Преди цикъла нещо трябва да направим. Добре. Инициализираме две неща. Първо ще инициализираме един number. Може да се окръсти number, temp number, control number. Както ви е удобно на вас, number е достатъчно писателно в тази програмка. И казваме, че първият number ще е равно на 1. Сега сумата, казахме, че имаме два варианта и нека да направим с 0 в този случай. Сега вече идва времето на цикъла. Направихме си тези три променливи, които не ги подчертава, защото все още не сме ги използвали. Правиме си while цикъла. Знаете while цикъл как се прави? В смисъл, ако, както има доста снипети в C-Sharp, и тук има снипет, дори и while е достатъчно един път тап и на втория път тап ви довършва поне скобките, в които правите control statement-а и тялото на цикъла. Което все пак е нещо удобно. По-бързо става. Какво трябва да е условието тук според вас? Добре. Аз ви предлагам нещо друго. Първото, което според мен е важно да направите, е да си апдейтнете тази променлива, която следите за нея. Защо? Защото много често се забравя. Не, че няма следите после при безкрайен цикъл. Обаче напишете си първо тук number плюс плюс. Нали така? И сега можем да кажем вече, абе, докато number ми е по-малко или равно на n, нали така? Защото искаме от 1 до n да кажем, че е затворен интервал. То вече зависи от условието на задачата, разбира се. Но в този случай казваме, че е затворен интервал. Казваме number плюс плюс. Сега, къде трябва да апдейтнем сумата в този случай? При инициализирана променлива sum равно на 0. Отдолу, отгоре къде? Няма значение. Ще има значение. Добре. Под конзола ще не сме го написали конзола Райплайн. Нека да първо да си види, да си апдейтваме. Нали, то конзола Райплайн просто ни дава информация какво се случва. Така или иначе. Output някакъв. Така че тази програмка би сработила и без конзола Райплайн. Просто няма да има никакъв output на конзола. Ами добре, що ми искаме от 1, значи първоначално знаем, че сумата, че number е 1. Трябва да го прибавим него към тази сума, т.е. трябва да кажем sum плюс равно на number, нали така? И сега вече имаме апдейтната сумата. Ми нека да видим сега, ако сложим един breakpoint тук, почнем си програмата и примерно то ни чака някакво число. Ми
Айде до 3, за да не въртим много дълго цикъла. Връщаме се в... Това трябва да го изкараме от тук, разбира се. И това. Връщаме се в програмката. И виждаме, че нашия number в момента е равен на единица. Не знам колко от вас виждат. Сега ще се опитам да ви го покажа. Нашия number в момента е единица. N си ни седи по принцип константно. Той няма да се промени. Той е 3. Можем да го преместим някъде, за да го виждаме по-добре. Тук. Сега можем да видим ето това нещо, дали е true или е false. Еми в момента е true. Супер. Достатъчно добре ли се вижда? Окей. Така, сега какво се случва? Ами при натискане на клавиша F10 слизаме надолу в код. Първо ще апдейтнем сумата и сумата от 0 ще стане 1. Айде си я пинаме и нея тук. Ами да, ама ти го виждаш отзад, не вижда никой. От тази гледна точка. Така. Значи в момента имаме number plus plus. Какво се случва number plus plus? Еми в момента сме върху него. Натискайки отново F10, number стана 2. Още един път F10 ще ни качи и ще провери. True ли е? True е. Отново добавяме сумата. Отново увеличаваме 3. Отново проверяваме. Пак сме true. Отново добавяме сумата. Добавяме числото 3 в сумата. И сумата вече се промени на 6. Толкова ли е крайният отговор? 1 плюс 2 плюс 3. Толкова е. 6. Окей. При това положение, в момента, апдейтвайки този number, условието ни става false, качваме се горе, проверяваме го, излизаме от цикъла. Това, което се случи, че на конзолата ние не сме изписали абсолютно нищо. Обаче програмката се е свършила работата. Тоест, виждате, че може да направим цикъл без да пишем console write-line, нали? Не е задължително. Но разбира се, ако в момента искаме всеки път да апдейтваме някаква сумичка, тук можем да го напишем. Първо можем да напишем най-отгоре console write. Можем да напишем sum е равно. И след това всеки път ще казваме, че console write. Какво трябва да напиша тук? Ако искам да напиша, че sum е равно на 1 плюс 2 плюс 3 и накрая е равно на 6, това цялото на един ред. Какво трябва да пиша тук в console write всеки път? Кломба? Не те чух, извинявай. Number. А, извинявай, не те чух, да, number. Ами добре, т.е. всеки път ще казваме, я ми изпечати тук number, обаче, нали така ли, че трябва да сложим едно плюсче отпред. Сега вече вие решавате ли да е с placeholder, дали ще е с нещо друго. Има един проблем, че тук всеки път ще излиза, нали, първото число ще излезе плюс. Така ли, че така, че по-добрия вариант е number, ето така. И разбира се, трябва да направим една проверка. То дори да го напишем отпред и да го напишем отзад, няма абсолютно никакво значение, за да знаем, че това нещо, което виждаме тук, се изпринтира правилно, без плюс най-отзад. Тогава трябва да проверим, ако n, ако number е равен на n, тогава да ни го принтири този плюс накрая. Разбирате ли ме какво е предвид? Добре. Така. Добре, сега, тук този конзол, който не трябва да го изтриеме. Нека да пуснем сега програмката и накрая ще кажем конзол write. Ще сложим едно равно. Нека да го направим цялото, за да видим какво е предвид. Така, и тук ще сложим по едно спейсче. Е равно плюс плюс sum. Пусках това нещо. Ще напишем, че 1 плюс 2 плюс 3 плюс е равно на 6. Сега разбира се, тук надолу може да сложи просто конзол write line, за да не се вижда толкова грозно. 3. Ето този плюс, за да го махнем от нашата линия, която виждаме тук, нали, която сме принтирали. Просто трябва да направим една проверка. If number е равно равно на n. Така. Това, което трябва да принтираме, е абсолютно същото нещо. Само, че без плюса, нали? Така. Else ще си принтираме ето това нещо. Става ли ясно до момента какво правим? Да или не? Добре, нека да видим сега дали сме направили правилно нещата. Ами sum е равно на 1 плюс 2 плюс 3 е равно на 6. Тоест, ако сложим плюс отпред пред number, просто трябва да проверим първия път, т.е. когато е равно на единица,
да не го принтираме по този начин. Това е. Еми, това е един просто L цикъл, който прави сума на числата от 1 до N и ги принтира по този начин на... Това е стария, разбира се. И ги принтира по този начин на конзолата. Сега вие решавате как ще бъдат принтирани на конзолата и разбира се, това нещо зависи на изпита. Примерно, как сме ви дали да бъдат принтирани. Така, добре. Някакви въпроси относно L цикъл има ли? Добре, станал ви е ясен, надявам се. Би трябвало да има... Не, няма повече дема. Ами всъщност има едно демо, което е за prime number. Какво означава prime number? Добре, т.е. това е число, което се дели без остатък само на себе си, нали така? И на едно, разбира се, ама то на едно всяко число се дели без остатък. Така че, как се проверява това нещо? Ами, това е кода, който виждаме тук. Нека да видим все пак демото. Може би е същото. Добре, console readline, number string. Сега, знаете ли защо, реално погледнато, тук правим ето този max divider да е mat square root от number? Тоест, ако аз извърта до number, ще получа ли същото нещо? Да, ще получа същото нещо. Това е просто едно, така да казвам, енхенсване на този алгоритъм, ако може да се нарече алгоритъм, или е доста по-същ алгоритъм. И просто има доказателство, че няма нужда, след като стигнете корен квадратен от числото, да проверявате от нататък другите числа. До там, ако числото е просто, то си остава просто. Това доказателство мога да потърсите в интернет. Интересно е като цяло. Няма да отделяме време на него, защото не е част от лекцията като цяло. В този, така ли? Принципно, да. Няма никакъв проблем да го брекнеш, обаче това е въпрос как ще решиш ти, че е по-добрият вариант за теб. Ако брекнеш, ще получиш същото нещо. Реално погледнато. Какво се случва тук? Ми казваме, първо, всъщност по-добрият вариант е да го си охръстя това нещо и справим. И казваме, ако нали, защо започваме от 2? Ами защото първото число, на което можем да разделим prime number-а и да получим остатък 0 и да преценим, че това число не е просто, е 2. Тоест на 1 няма смисъл да проверяваме, защото всяко едно число разделено на 1 се дели без остатък. Така, започваме от 2. Първо си прочитаме това число от конзолата. Казваме си, че дивайдъра ни е 2. И дивайдъра всеки път го апдейтваме. Какво проверяваме? Ами проверяваме две неща. Първо, проверяваме isPrime, дали е true. И второ, проверяваме дали дивайдъра е стигнал този max divider. Защо правим end? И всъщност, знаете ли, ако ето този isPrime в този случай е false, какво ще се случи? Тоест, влизайки тук, isPrime ни е първият момент ни е true. Но след това isPrime става false. Идва ли според вас да провери и това нещо? Добре. Това се случва, знаете защо? Защото трябва и двете да са единица, за да може този end тук да върне единица. Т.е. да върне true. Това трябва да го знаете от логическите оператори. И просто това означава, че идвайки тук, проверявайки isPrime. Т.е. за нас това е по-важното, защото числото ако не е prime, вече нека да провери него. То не е някаква страшна оптимизация, нали не е проблем да сложите, разбира се, и това нещо отпред, аз с толкова драсканици сигурно нещо не разбирате вече. Но не е проблем това нещо да дойде преди isPrime. Просто ще накарате компютъра в този случай да провери и isPrime. Така, т.е. ние всеки път следим дали това число е prime и дали дивайдър е стигнал max divider. Сега, в момента в който number-а, който е модулярно деление, т.е. деление с модул, на някакво число, или в този случай на дивайдера, който е апдейтнат, даде 0, т.е. остатък 0, значи нашето число вече не е просто. Защо? Ами не е просто поради проста причина, че то се дели на някакво друго число, освен на себе си, с остатък 0. И можем да кажем веднага, isPrime е false. Както колегата тук каза, за да не въртиме, да продължаваме да въртим цикъла, виждате, че
тук става фолс, това означава, че той един път стане кифолс, то няма да се върне. Виждате, че никъде в тялото на този лап цикъл няма да сетваме и изправим на true. В един случай станали фолс, оттам нататък въртенето на този цикъл е абсолютно безсмислено. Да го правим, а то може да стане фолс още на първата итерация. Какво ще рече? Това ми ако проверявам числото, примерно 16. Делено на 2 дава ли 0? Дава 0. И ми давам, аз там нататък трябва да го проверя в този случай с 3, с 4 и тогава да брекна цикъла. Тоест ето тук, но понеже още не знаете какво е брек, тук можем да напишем просто брек и програмата ще се изпълни по абсолютно същия начин. Какво се случва, ако случайно това число не е просто, то си остава is prime true, т.е. подозираме, нали, първоначално ние усетваме, че е true и ние си го оставяме да е true. Тоест, идвайки тук, проверяйки това нещо, да кажем с числото 5, проверяйки модул на 2, дали е равно на 0, ами не. False. Тоест, директно излизаме от това нещо, идваме, увеличаваме дивайдър. След това дивайдър е станал 3. Правим също нещо на 3. 5 делено на 3 равно ли е на 0, ами не. Пак се качваме, нали? Ние сме вече тук. Пак слизаме тук, пак увеличаваме дивайдър и така. Всъщност, реално погледнато, ние щяхме да се спрели вече още на 2, защото корен квадратен от 5 е по-малко от 3. Така че, още на първата итерация спираме с числото 5. Но това е когато ползваме ето този алгоритъм, корен квадратен. Тоест, нищо не ни пречи тук да си извъртим до номера. И нещата да работят по същия начин. Какво ще рече това нещо? Ами, 5 prime false. Малко грешно, защо? Еми, prime true. Защо случва това нещо? Защото когато въртим до числото, няма нужда да проверяваме дали на себе си. Тоест, ето тук, divider не трябва да е по-малко или равно от max divider, защото в един момент числото ще стигне да е равно на себе си. Проверяйки дали е равно на себе си, ще влезем ето тук, ще видим, ще сетнем числото на false и то автоматично става false. Де факто, ако го оставим ето така, каквото и число да напишеме, което е prime, каквото и да е, мисля, че 13 беше prime, то е false. Тоест, трябва да внимавате, като ползвате един от двата алгоритъма, нали, дали ще е по-малко или равно, или ще е просто по-малко. Когато ползвате ето този алгоритъм, който беше написан тук, трябва да е с по-малко или равно. Рънвайки програмата сега, пишейки 5, виждаме prime ли е true. Така, нека да дебъгнем кода набързо и да минаваме натам. 5. Супер, айде да не е 5, айде да е 13, за да имаме повече сметки. Така, пишеме числото 13. Идваме тук и вече сме спрели. Сега, изправяме true. Дивайдър е 2, първоначално. Сега ще ги пиннем, за да ги виждаме отзад. Изправяме, го пинваме и него. True. И разбира се, ще пиннем ето този израз тук. Дали дивайдър е по-малък или равен на max дивайдър. Така. Сега, с F10 слизаме, ако оцелим F10, разбира се, и проверяваме. Number, което е 13, делено на 2 по модул, равно ли е на 0? Не. Тоест, веднага увеличаваме дивайдера. Качваме се горе и проверяваме. Изправим true ли е? True е. Ще провери и следващото. То true ли е? True е. Тоест, пак влизаме в цикъл. Пак правим тази проверка, дали вече 13 делено на 3 в този случай е равно на 0. Нека да го напишеме. Ето тук, 13, модул number, divider, извинявам се, то трябва да е number, модул divider. Виждате, че едно не е 0, т.е. това означава, че не сме изпълнили това условие. Прескачаме, разбира се, тялото и отиваме пак и увеличаваме дивайдера. Той става 4. И това нещо ще се случи до корен квадратен от 13. Корен квадратен от 13 е колко е? 3 нещо, нали така? 3 нещо, т.е. видяхме, че в момента, в който дивайдъра стана 4, прекъснахме цикъл. Т.е. ето това нещо, дивайдър, по-малко ли от max дивайдър, ами false. Т.е. имаме, че isPrime е true, обаче в този случай сме казали, че дивайдъра трябва да е по-малък или равен на max дивайдър, т.е. второто условие ни е false. Излизаме от цикъла
И реално погледнато изправяме останало true. Това означава, че никъде, никъде това число не се е разделило на някое друго число, освен себе си, без остатък. И веднага можем да кажем, че това число, да си го принтираме, че то просто е прайм число. От тази нататък принтирането става от това, което се изисква от вас. Дали ще да number изправим или просто зависи от това как ви е дадена задачката, какъв output се очаква от вас. Както вече знаете, bgcolor очаква от вас strict output. Тоест, точно както ви е казано, така трябва да го изкарате. Една запетайка повече, един space повече, освен ако не е накрая, защото bgcolorът тримва нещата преди това. Освен ако не е накрая, горите. И може да е за една запетайка да нямате 100 точки. Така че внимавайте ли да имате 0. Ама тия неща би трябвало да си ги хваща от нулевите тестове, така или иначе. Добре. Ами, ето тук можем да видим как можем да използваме break оператора. Ами, ние току-що видяхме как можем да използваме break оператора. Нека да видим, ще има някаква разлика. Пускаме си програмата наново, спираме първо дебъг режим. Пускаме наново и казваме числото 13 правилно е true. Добре, ето тук, пишейки break, рънвайки отново програмата и пишейки 13, ще видим, че отново ни дава true. Защо? Както ви казах, дойдем ли тук и направим ли изправим да е false, просто няма смисъл повече да въртим този цикъл. Още един път, още един път. И то числото, което проверяваме, може да е, секундичка, което проверяваме, може да е, примерно, 10 000 и корен от 10 000 не е чак толкова много, но няма да го въртиме 99 пъти, примерно. Нали? Ако числото не е прайм. Стрелям на посоки на 10 е прайм, така. Не е прайм, така ли вече. Да. Да. Въпросът е, че то ще го провери, ти нямаш проблеми. То се продължи да си работи по абсолютно същия начин. Обаче, ако нямаш този брейк, който е тук, брейка прекъсва целият цикъл. Вътрешният цикъл. Тоест, къде се намира брейка, то прекъсва най-вътрешният цикъл за себе си. Тоест, сега отвънка нямаме никакъв друг цикъл, само този е. Този брейк ще прекъсне този цикъл while, който се намира. Обаче без брейка какво ще се случи? Аз ще дойда ето тук, ще кажа false. Ще дойдем тук, да, ти си прав също. Да, моя грешка, той става false, колегата абсолютно прав, но всъщност, за да не стигаме до този false, можем ето тук просто да напишем един брейк и нещата приключват. Просто няма нужда да продължаваме. Да, извинявам се. Ако нямам брейк, кое ще, какво ще стане? Дивайдър плюс плюс ли? Да, няма да се изпълни. Да, това просто имаш още една операция, която ще изпълни този дивайдър плюс плюс, ще се качи горе, ще провери още един път и тогава ще брекне, поради просто причина, че ние така или иначе чакаме и изправим да е true всеки път. Колегата е прав, забеляза го това нещо. Реално погледнато, в този случай брека не ни върши перфектната работа. Нека да видим този пример, който ни даде тук. Аз мисля, че за брейк трябва да говорим малко по-натам. Не знам този пример защо е тук. Еми, факториал брейк. Добре, ще говорим. Еми, окей. То, така или иначе има слайд за тия брейк неща. Ще ги говорим след това. За сега момента ще го прескочим. Така. Ами, това беше while цикъла. Малко дългичко ви го обяснях. Има ли въпроси по него? Нямате, добре. Ами си говорим сега за do while цикъл и по какво той се различава от while-а. Ами разликата е много минимална, обаче е съществена. Защо? Ами while цикъла, идвайки тук и правяки един съвсем прост while цикъл, ето този, ако кажем, че това, което проверяваме, е по-малко или равно от n още в началото, т.е. да кажем, че number-а, който сме сложили тук едно, обаче аз му подавам ето тук 0, този цикъл въобще няма да се изпълни вътре. Какво означава това нещо? Пускайки breakpoint-а тук, пишейки 0, така, само че ето тук ще дойдеме, пускаме breakpoint-а, пишеме 0, идваме и спираме тук. Виждаме, че number-а е равен на едно. Виждаме, че n-а в този случай, който сме прочели от конзолата ни, е 0. Тоест, това number по-малко или равно на n в момента е false. Какво ще рече това нещо? Аз мисля, че трябва да го пинна, за да се види. Така. То е false. Тоест, с F10, идвайки тук, ще видим, че това нещо директно е false и ще излезе. Тоест, този while цикъл няма да се изпълни. Сега, каква е разликата с do while?
Ами ако това нещо го сменя на do, то ще е абсолютно безсмислено в този случай, така че по-добре си дойдем на... Добре, ще си направим едно примерче ново. Ще спрем дебъгера. Сега, идвайки тук и пишеки do. Така, while. Това нещо. Да, лава, извинявам се. Сега. Влизаме всеки път, поне по един път. Тоест, дуто ни казва, направи това нещо и чак тогава прави проверката. Тоест, ръвайки сега кода, дори пишейки 0, аз ще имам едно плюс нещо си. Нали, в този случай абсолютно безсмислено това, което се случва, защото нищо не правиме. Ще направим едно примерче с факториала, което ни е дадено. Тоест, do while се различава от while с това, че do while бива изпълнен поне един път. Поне един път. Гарантирате се, че този do while цикъл ще бъде изпълнен един път и чак тогава ще бъде break. Разбира се, това зависи от това дали вие имате нужда този цикъл да се изпълни поне един път. От там нататък do while и while не се различават по нищо. Всеки път се правят абсолютно същите проверки, и всеки път се минава през абсолютно същите апдейтвания. Когато искате да си го гарантирате това нещо, че бива изпълнен поне един път, трябва да използвате do while. Защо се прави това нещо? Мисля, ще видим в примерчето, което е с факториал и do while. Сега, защо, когато имаме факториал, знаем какво е факториал, ако е факториал от 5, 1, по 2, по 3, по 4, по 5. Защо започваме отгоре надолу? Ами, почваме от 5 и знаем, че докато n е по-голямо или равно на 1, всъщност на нас ни трябва, или по-голямо от 1, защо? Тоест, дали ще е 0 или ще е 1, няма никакво значение, защото всяко едно число умножено по 1 дава същия резултат. Така че тук е по-хитро да напишем, че е по-голямо от 1. Не ни интересува и всеки път да смята единицата. Така, какво правим сега? Ами, казваме, че искаме поне един път това нещо да бъде сметнато. Сега, ръвайки този код и пишейки 5, то, 5 е 120, то е така, ама 1 по 2 по 3 е по-лесно да го сметнем. Нека да видим 3. 1 по 2 е 2, по 3 е 6. Супер. Какво би се случило, ако кажем директно while цикъл? Нека да го тестваме. И кажем while n е по-голямо от 1 и разкараме този while тук. Така. Какво би се случило, пишейки 3, ще видим 6. Има ли разлика? Да или не? Добре. Има ли разлика? Няма разлика. Виждате, че в този случай няма никаква разлика, кое от двете ще използваме. Защо? Ами, нека да си проследим самата програмка. Първо, си парсваме input, стандартно. Получаваме някакво число, до което искаме да смятаме. И казваме, че факториала първоначално, нали, за да правим умножението да е валидно, трябва да дадем този факториал да е единица, защото ако дадем да е 0, както бихме направили при сумата, ще направим една грешка, която е стандартна. Нали? Може да оцелите някакъв път да ви се случи. Каквото и да напишете, ще ви дава винаги 0, поради проста причина, че умножението по 0 си е винаги 0. Тоест, когато умножавате, трябва да знаете, че това, с което стартирате, трябва да е винаги единица. Така. Проверяваме една по-голямо ли от 0. Ами по-голяма. Тоест, тук ни е достатъчно дори да проверим по-голямо от 1, както видяхме. По-голямо ли? Айде да го направим с 0. По-голямо ли от 0? Ами, по-голямо. Влизаме в цикъла, умножаваме по единица и 1 по 1, 1. Намаляваме n, то става 0. Качваме се горе, проверяваме 0 по-голямо ли от 0? Не. Ами тогава влизаме отново в този, т.е. повече не влизаме, излизаме и написваме, че факториал от 1 е 1. Така или иначе. Нека да тестваме. Факториал от 1 е 1. Супер. Тоест, в този случай do или do while не би трябвало да ни даде никаква разлика. Нека да го пробваме. 1. Нека да го пробваме с 5, което дава 120. Но просто
при всички положения си казваме, ти поне един път ще влезнеш в този цикъл, ще направиш това изчисление и след това ще провериш дали нещото е валидно. Аз не виждам какъв е смисъл в този случай да го правите, но си има някакви специфични случаи, в които бихте го направили. Аз мисля, че ви показах една валидация с try parse на числа. Там с dual става доста по-културно. Защо? Защото всеки път парсвате първо числото, правите му try parse и чак тогава проверяте какво е върнало то. Така, в крайна сметка, само да видим за какво друго може да се направи. Да, ето е блок схемата. Ами блок схемата директно се влиза, сега честно казано, аз тази dual схема не е ли също като на лава схемата? И това е грешка. Защото трябва да изпълните поне един път стейтмента, така или иначе, както и да е. Така. Добре. Factorial го видяхме като пример. Каква е разликата Factorial с Big Integer? Ами вие вече трябва да знаете как може нещо да се щупи. Примерно, ако сложа много голямо число, какво би било това число? Ами... Виждате какво се случва. Тоест Big Integer. Колко от вас знаят какво е Big Integer? Добре. Big Integer е един специален тип данни, който идва... Сега ще ви изложа, мисля, че са .NET 4. Може и да, 3.5 да бъде. Който идва и ви дава една библиотечка System.Numerix. Как се добавя тази библиотека? Идаки е вашия solution. Ето тук. Имате референс на проекта, който стартирате, разбира се. Кликайки десен бутон на References, Add Reference, трябва да отидете на Assemblies. И ето тук може да търсите, разбира се, Numerix. System.Numerix. Трябва да аднете тази библиотека, да кажете OK и разбира се да кажете Using System.Numerix. Това Big Integer ви дава работа с много големи числа. Тоест би трябвало, сега честно казано, това изчисление би било доста голямо. И ще си почакаме, обаче няма да прехвърлиме типа, така или иначе. Тоест, ще сработи, обаче, повярвайте ми, това ще си го почакаме, защото е бавна операция. Има други начини, имате даже най-вероятно задачка, в която трябва да видите, примерно, колко нули има отзад на факториала, който сте сметнали. Там има един трик математически, който ви показва как да го направите това нещо. Нали, секундичка. Този трик ви показва поради проста причина, че ако трябва да смятате факториела, ще има си въртите бая време. Сега, нека да видим примерно, секундичка, че го затворихме това нещо. Така. Нека да видим примерно някакво число 100. Сравнително бързо. Виждаме 1000. Така. 10 000. И вече виждате, че оттам нататък ще си почакаме. Така. Расте доста бързо факториела, така или иначе. Колега, имаше въпрос. Ами, същината на Big Integer е, че това е една просто, сега, само секундичка. Кликайки F12, ето тук, върху Big Integer, идваме върху декларацията на този Big Integer. Сега, вие класове не знаете какво и няма да задълбавам, обаче всяко едно нещо, което виждате тук, има някаква декларация като клас. Тоест, ето това нещо е клас. Класа конзол. В себе си конзол има най-различни неща, има пропъртита, които може да пипате, foreground color, background color. Има, разбира се, и методи, които вие използвате ежедневно. Write, виждате колко write, виждате колко write line имате, различни overload-и. Това се казва overload на метода. Та също, по същия начин, Big Integer е структура. Ето тук виждате структура. Сега, каква е разликата между структура и клас, си говорим в курса по ООП. Раничко е за момента, но това е структура, която се движи, грижи да прави сметки с много големи числа. Как се случва това нещо? Ами, има си най-различни методи. Add, има divide, има min, max, така нататък, subtract. Тоест, как се събират две числа Big Integer? Само се върнем. Така, Big Integer, console write line, factorial, плюс, айде да се вземе още едно Big Integer, което се казва number. Така, сега, секундичка.
Ръвъки това нещо, пишеки 5, виждаме 2 плюс 2, защото имаме и факториали number, които са 1 и 1, и аутпутваме 2. Обаче това плюс, което се случва отзад, се случва по ето този начин. Идвайки в отново в декларацията, трябва да има override на оператора плюс. Виждате ли override на оператора плюс какво прави? Приема някакъв big integer, събира го, сега ние не можем да го отворим това нещо, защото в момента не е декомпилирано, защото source кода на C-Sharp не е open, така или иначе. Прави се през декомпилатори, ние не можем да видим тази декларация. Обаче, когато дойдем в курса по OOP, ще разберете какво представлява big integer, но за момента приемете, че той е вид структура и просто работи с много големи числа и няма проблеми да използвате, примерно, число, което е много по-голямо от U-Long. Видяхте, че ако аз се върна тук в нашия код и му кажа без big integer, така, в един момент това нещо трябва да е добре, ето така, ръвайки го, ето тук ще изгърмим. Защо ще изгърмим? Защото виждаме, че това веро, което се опитваме да направим, е много по-голямо или по-малко от type decimal. Така че това прави big integer. Просто приемете, че за момента, че е структура и ще разберете малко по-натам какво точно означава структура. За да си направите някаква асоциация, daytime също е структура. Daytime той е подобно на клас, но не точно. Така че, объркваме. Объркваме. Не знам дали ме разбрал още какво се случва, но няма как ти го обясна по-елементарно за момент. В смисъл, при положение, не знам дали знаеш обекти, класове и така нататък, но по-ОП ще разберем какво правят тези неща. Добре. Просто трябва да направите една референция към system.numerix, за да може да използвате този big integer и разбира се, трябва да използвате using-а, за да работи. Така. Ами всъщност, какво можем да направим? Можем да направим product на числата от end to end, пак с dual цикъл. Нека си го изкопираме този код, да не го пишем и ще ви пусна почивка. Така. Сега, парсваме си две числа, които са NM. И сега има нещо, което тук, примерно, като проверка не е направено. Да кажем, че слагам 10 и слагам 5. От 10 до 5 числата, колко има произведението, няма как да го видим, не е толкова. Поради проста причина, че това, което проверяваме ние, докато number е по-малък от n. А number всъщност е стартовът n. Т.е. тук можем да направим една проверка, дали n е по-малко от n. И ако не е, да кажем, виж, нали, провери се числата, които въвеждаш. Т.е. в момента, в който кажа, че искам от 1 до 3 да ми сметне, ще ми го сметне правилно. Но в момента, в който кажа от 3 до 1, няма да имам верен резултат. Защо се случва това нещо? Ами виждате, че четеме първо n, после m. И после почваме да въртиме цикъла, докато number е по-малък от m. Първоначалната стойност на number е n. И разбира се, ако той е по-голям от m, цикъла няма да се завърти. Ще се завърти само един път и ще вземе само първото число. Точно поради тази причина трябва да се направи една проверка тук. И можем да кажем if n по-малко, да кажем, да, if n по-малко от n, изпълним и този код, ако не, напиши ми нещо на конзолата. Примерно, else, console write line, n is small, is bigger than m. Нали така? Сега, ако рънеме тези неща и кажем 5, 2, просто казвате на потребителя някакъв начин да бе въведи числа, които са адекватни на това, което искам аз. Така. В момент... Тоест искаш да направим if n е по-голямо, тогава да козол райтлайнем. Добре. Също е вариант, обаче зависи какво искаш от потребителя. Да, така е. Въпросът е, че ако самата ти програма изисква от потребителя, няма значение той как ще въведе числата по подредба, тогава е окей.
Обаче представи, че някъде надолу, примерно ти правиш някакви операции с N и ти си го слабна горе. Тоест, трябва да използваш допълнителни променливи, трябва да прецениш какъв е use case, в крайна сметка. Нали? Ако смяташ, че това е use case, който те урежда тебе, правиш го по този начин. Нали? Всяко нещо си има, в крайна сметка, някакви requirements и ти се водиш по тях. Така че, use case. Така. В крайна сметка, какво се случва? Ами казваме, че ще умножиме, всеки път ще умножаваме по следващото число, докато това число не стигне. Стандартното, както беше и с събирането, като тук казахме, че просто това трябва да е равно на единица, за да не се случват тези неща. Нали, ако е 0, просто ще получим 0 и това. Добре, някакви въпроси има ли по do while и по while въобще до момента, за да можем да минем след това на следващите цикли, които следват, които според мен, абе, зависи, но може би за момента ще използвате малко по-често. Нямате въпроси? Добре, айде 10 минути почивка и ще продължим след това. Добре, стигнахме до for цикли и сега ще разберем какво означава for цикъл. Ами, ето това всъщност е един for цикъл, написан пред вас. Всеки един for цикъл се състои от for, който има... всеки един for цикъл се състои от три неща. Инициализация, тест и апдейт. Какво ще речем това нещо? Ами, видяхме, че на while цикъл инициализираме променливите преди да влезе в този while цикъл. Тестваме нещата в while true или while нещо по-голямо, по-малко и апдейтваме някъде вътре в while цикъла тази променлива, за да може да не стане безкрайна. Тук е доста подобно, само че това нещо се случва в ето тези скобички. Какво се случва първия път? Инициализираме, тестваме, апдейтваме. Ще видим как се случва това цялото нещо. И разбира се, вътре в for цикъла няма нужда да правим този апдейт на ето тази променлива тук, която инициализираме. Сега ще видим как се действа с тези неща. Първото нещо, което трябва да направите, е да си инициализирате променливите. В повечето случаи, нали, почваме от някакво число. В този кейс почваме от 0. Така, почвайки от 0, виждаме, че се екзекютва. Т.е. първо ще направим тази проверка. Тази проверка ще ни даде сигурността, че инициализираната променлива ще спази това условие. Какво означава това нещо? Ами, в този случай инициализираме 0, проверяваме дали е по-малко от 10, да, ще се изпълни for цикъл. Инициализираме 0, ако това е number по-малко от минус 1, няма да се изпълни. Всеки път ние трябва да апдейтваме тази променлива с нещо. Този for цикъл може да бъде написан, знаете, с тези снипети, които предоставя Visual Studio, с for, така, tab ви дава ето това нещо. Това е цикъл, който инициализира от 0, тук трябва да си смените, разбира се, до колко, да кажем до 10, и по дефолт, когато направите този снипет, тук е и плюс-плюс. Тоест всеки път това нещо ще апдейтва нашата променлива с 1. Тоест, ако искаме да направим числата от 1 до 10 отново, да ги принтираме на конзолата, ето това би ни бил кода на нас. Ръвайки тази програмка, от 1 до 10 получаваме числата. Защо? И първо имаме числото 1, по-малко ли равно от 10, да, принтираме на конзолата. Качваме се ето тук горе, така, тук е 1, качваме се горе, апдейтваме го, то става 2, проверяваме дали е по-малко от 10, по-малко е, влизаме вътре. Принтираме на конзолата 2, качваме се горе, то става 3, проверяваме по-малко ли, по-малко, слизаме тук, пишеме 3. Така, пишеме 3. След това, качваме се пак горе. Увеличаваме с 1, правиме същата проверка, пак е по-малко 10, 4 и така нататък. Докато стигнем това нещо да е 10. Ставяки 10, принтираме го, качваме се горе, нали, тук сме направили някакви неща, става 11, по-малко ли е от 10, не, излизаме от цикъла. Това е последното нещо, което сме принтирали на конзолата. Това е for цикъла. Нищо страшно в него, освен когато станат нестати. Тогава ще ви трябва малко повече време да се ориентирате кой кога приключва, защо приключва и как се изпълнява. Ще видим примери за нестати for цикли и ще видим пример как може да сметнем всичките комбинации, примерно в тото. Точно такъв пример има. Ще го видим. Така. Сега. Какво ще се случи, ако аз тук му кажа
и по-малко от 1. Така? Нищо. Защо случва нищо? Казва, че е равно на 1. Прави веднага проверката по-малко ли от 1. Еми не. Директно излизаме от този цикъл и програмата приключва, без да свършили нищо в това. Сега това не означава, че програмата ни е грешна. Може условието, което сме подали, да не спазва тези неща и просто няма да свърши нищо в този for цикъл и ще продължи надолу програмата. Use case отново зависи от това, което ни е зададено като условие и как сме си моделирали ние нашите програмки и нашето алгоритъмче, което алгоритъмче е много модерна дума, сигурно вече го използвате много. Ще видите къстините структури данни алгоритми, какво е алгоритъм наистина. Така, реално погледнато, тук също може да направите факториел. Виждате, абсолютно по нищо не се различава от предишното. Готиното тук, че не трябва да се грижите вие, нали, за апдейтването на променливата, самия for цикъл се грижи, пак вие му казвате, разбира се, какво да прави, но просто пишете тук едно i++. Сега дали ще напишете i++ или i е равно на i+1. Разлика няма, просто се пише за short, ето това нещо. i++. Не знам, по-красиво изглежда, може би. И за това се пише по този начин. Сега знаем, че... Да, реално погледнато какво можем да направим? Можем да кажем, че int i е равно на 0. И ето тук, да започнем или хайде да е 1. Така, можем да направим ето това нещо. Всъщност, тук винаги трябва да инициализираме, за съжаление, но може от тук да започнем, примерно, от 1. Ето така, но тя може някъде горе да инициализираме. Какво ще ни даде това нещо? Ами дава ни един scope. Какво ще рече scope? Ами ако аз инициализирам променливата ето тук, scope означава, че тази променлива ще живее само в този for цикъл. Ние имаме достъп до нея само в ето този scope тук. Ако аз се опитам тази променлива да достъпи ето тук отдолу, какво ще ми каже? Ами директно ми гърми, че тази променлива, виждате, does not exist in the current context. Тоест, скопа на променливата е някъде друга. Какво ни дава, ако инициализираме променливата някъде отгоре, int е равно на 0, примерно. Тук, разбира се, си я правим да е равна на каквото си искаме. Някъде отдолу вече можем да достъпим променливата. Сега тази променлива, на колко ще е равна тук най-отдолу при ето този случай, който пробвахме от 9, според вас? Добре, други предположения, освен 11? 10, добре, друго? 0. Окей, сега, принципно, това, което правим първоначално. Инициализираме променливата 0. Тя вече има този скоп отвън. Виждате, че тя е достъпна. Т.е. аз си компилирам програмата, ето тук, build solution, ще видите, че build-а ми е succeeded. Защо 11? Защото са 11 solution-а тук, но няма значение. Така, 11 също не solution, 11 задачки. Няма значение това нещо. Въпросът е, че успяхме да си билднеме това наше приложение и цели, това е конзолно приложение. Първо си инициализираме променливата. След това тази променлива каме, че е равна на 1. Въртиме си този цикъл. Последното завъртане на цикъла би било, когато това нещо стане 10. Ще се качи тук. Ще кажем i++. Това нещо ще е output на 11. Ще направим проверката. По-малко ли от 10? Или равно? Не. Какво се случва? Излизаме от този цикъл и идваме тук. Сега, според вас, какво ще принт? 11. Добре, нека да видим дали съм ви излъгал. Последното, което принтваме на конзолата, или за да сме по-сигурни, че не ви лъжа. Така. Без да си затваряме, разбира се, програмата по възможност. Тук ли беше? Не. Аз сега намерете. Сиграем на криница. Браво бе. Добре, целихме. Ръваме, ето виждате, че последното нещо, което принтваме, е 11. И това ме навежда на мисълта, че може да ви покажа едно нещо, ако искате... Знаете ли как може да повторите един символ много пъти на конзолата на един ред? Така. Ето това е нещото. Това ще ви е доста полезно, когато си пишете задачките за рисуване. NewString ви поисква char. Ето тук. И ви поиска колко пъти ще се повтори този char. Какво ще означава това нещо? Че аз мога
ето тук на конзолата, всеки път да си изписвам new string, хайде, така, от, примерно, ето това чарче, и да се повтаря и пъти. Супер. Само че още една скобичка ми липсва. Това е просто side note. Готино е за проба. Какво според вас ще се покаже на конзолата в момента? Ето това нещо. Вижте колко лесно се изписва. Няма нужда втори for цикъл, който върти вътре. Въпреки че и другия вариант е окей. Но по този начин всеки път подавате да става все по-дълго. Първият път ще е една звездичка. Втория път, като влезе ито, ще е станало равно на 2. Първо една звездичка. После ито го апдейтваме, става 2. Стават 2 звездички. Заради ето този, ето това ито. И по този начин можете да си рисувате по конзолата задачките, които ще имате на изпит. Това е един от вариантите. Ако искате си ги правете с вложени for цикли, всеки си решава, но повярвайте ми, това е по-готиния начин. Така, добре. След сайдноута, реално погледнато, как можем да сметнем факториал? Ами, ето по този начин. Казваме int factorial, така, и казваме от 1 до числото, което искаме да прочетеме. Да кажем, че искаме от 1 до 10, сега няма да го четеме това число. Всеки път си апдейтваме и всеки път казваме, че factorial, така, само че тук не трябва да е factorial това, трябва да е int i, е равно на 1, така, по-равно. Да. Какви трябва да са другите? А, да, извинявай. Извинявайте, да благодаря колега, ще да се чуда какво се случва. Така, само че трябва да го изпринтираме на екрана ли този факториал. Ето го факториал от 10, колко е. За да сме сигурни, че работи правилно, може да си направим факториал от 5, който е 120. И тук има едно нещо, което можем да пропуснем и да получим пак 120. Просто защото 1 по 1 си е 1. Така, иначе, или каквото иде число по 1 е 1. Така, това е смятането на факториал с for цикъл. Не е много по-различно от while цикъла, така или иначе. Сега има малко по-комплекс for loops и те какво представляват. Ами тук можем да инициализираме няколко променливи, да следим за тяхното състояние. С запетайка трябва да се инициализират променливите. Така. И разбира се, трябва всеки път тези променливи да бъдат апдейтвани. Примерно G++. Сега, това, което се случва, е, че ето тук условието трябва да проверява или за едното, или за другото, или трябва да направите някакви логически оператори да използвате. Логическите оператори ги знаете, G по-малко или I по-малко или равно 5, или G по-малко от 10, примерно. И това нещо ще провери и за двете неща дали са верни и тогава ще апдейтне. Това всъщност е по-комплексни тези неща. Разбира се, може да правите и просто докато G стане 10 или докато I е станало 10 или докато нещо, примерно I по G е по-малко от 10. До тогава ще се изписват тези неща. Тук може би малко по-адекватен пример, защото няма да се... може да напише достатъчно адекватен пример. Какво се случва? Тук ми казваме инициализираме и да е равно на 1 и сумата да е равно на 1. И казваме, докато ито е по-малко или равно на 128, ще умножаваме и по 2, а сумата ще се увеличава с и всеки път. Ръвайки този код, 1, всъщност какво е, какви са тези числа? Моля? Да. Ами реално погледнато, 1 и 1, 2, 2 и 3, т.е. 3, 1, 4, ами има някаква логика в тия числа. Да, по диагонал всъщност ги хващате и събирате и се получавате. Т.е. просто някаква логика, ето виждате, 1 и 1 дава 2, после 1 и 2 е 3, 3 и 4, 7 и 8 е 15, 15 и 16 е 31, 31 и 32 е 63, просто някаква логика хваната. Но реално погледнато, ето по този начин може да апдейтвате. Сега тук разбира се може да направим и ито да е с плюс равно на 2, най-различни варианти, но това, което трябва да направите, е да апдейтвате всеки път и двете. Тоест, инициализирате и апдейтвате. Нали, тук разбира се, може сум да е... Ето така. Сум да е равно на сум, трябва да напишем.
всеки път съма няма да бъдем и той не се апдейтва така или иначе, така че... Трябва да има някакъв апдейт на това нещо. Съм плюс плюс, примерно ще ви апдейтне сумата всеки път с плюс. Ползват ли са ми? Налагам ми се един-два пъти да ги ползвам, а като цяло според мен по-скоро не. Добре. Добре, това беше едното демо. Ами, другото реално погледнато как може да направите, да намерите някакво число, дигнато на определена степен, колко. Нали знаете, че може да го направите това нещо с едно друго нещо, оператора mat, т.е. mat и метода pow, нали така. Това нещо ви вдига число на степен, която вие поискате. Как става това нещо? То всъщност мисля, че даже връща double. Трябва да използвате mat класа, метода pow и това, което ви иска, double x и double y. Т.е. можем да му кажем 2 на 2. 2 на 2 ще е 4. Сега, и разбира се, трябва да го принтираме, за да сме сигурни, че сме изкарали правилен отговор. Защо е по-добрият вариант да си направите един ето такъв for цикъл, който е тук показан, и да си вдигате всеки път? Защото това е по-бързия вариант. Имайте предвид, че на изпита, ако имате с вдигане на степен, използвайте с for цикъл. Map pow може да гръмне за време, защото е доста по-бавна операция, отколкото да извъртите един for цикъл и да си дигнете числото на степента, която искате. Колко по-бавно е, зависи от много неща, но така са направени тестовете на някои задачи, че с map.pow ще ви даде примерно 70 точки, а не 100. Използвайки ето това нещо, ще вземете 100 точки от задачата. Сега, нека да го направим. Нека си вземе числото N от конзолата. Ще си го парснем. Даже най-добрия вариант да си вземе тези неща поне. За да не ги пишеме. Почитаме си двете числа от конзолата, N и M. И трябва да вдигнем N на степен M. Как ще се случи това нещо? Ами, реално погледнато ще започнем от някакъв резълт, който е 1. Ще напишем цикъла и ще кажем от I 0 до и колко? М, добре. По-малко или равно, или само по-малко? Добре, ами, честно казано, зависи. В момента, ако сме от нулата, не ни трябва равно. Ако го напишем от едно, тук ще ни трябва равно. Просто трябва да минеме през М на брой числа. Тоест, М пъти трябва да се извърти цикъл. Ние това и няма да го ползваме никъде, абсолютно никъде. Ето, виждате в този код, и то не се ползва. Просто в този код for цикъла служи да се изпълни кода N на брой пъти. Тоест, ако тук ако си го оставя 0 и тук е N, няма да има никаква разлика с предишното написано. Тоест, всеки път тук, сега, аз трябва този резулт да го апдейтвам. Айде да го напишем така. Резултът е равно на резулт по резулт по резулт, нали така? Тоест, за да вдигаме резулт един път на тази степен, втори път, трети път, т.е. по-равно на... А, то е, добре, N на N. На N. Добре, значи реално погледнато почваме result по N. Това е варианта да го апдейтнаме. Всеки път казваме първо от 1 на N, после още един път на N и така нататък. Ръмвайки този код сега, трябва да го принтираме. Айде, така изглежда достатъчно добре. Не тук, разбира се. Ръмвайки, примерно, 2 на степен 2, 4. Така. 2 на степен 3, трябва да даде 8. Сега можете да пробвате вкъщи колко по-бавно ще стане, но трябва да го тествате с, примерно, някакви по-големи числа, да видите колко по-бързо ще мине for цикъла от mat.pow. Просто ви казвам, за изпитане дайте да ползвате mat.pow. Дори да ви изкушава, направете си едно for цикълче и си го използвайте него. Така. Добре. Всъщност този континен оператор би трябвало да има някъде за тези оператори. Добре, ако не ще се върнем, за да ги обясним, брека го обяснихме, ами да го обясним и континен, така или иначе, ако случайно се покаже.
ще си говорим за него отново. Така. Какво представлява кантини оператора? Ами, когато стигнете до това условие и дадете кантиню, ето това, този код отдолу ще бъде прескочен. Тоест, не че ще излезем от цикъла, както ще стане с break, а просто ще се качим ето тук. Без да изпълним този код. Тоест, този код няма да се изпълни, разбира се, ако това условие е вярно. Защо е удобно? Ами защото искаме в този случай трябва да си съберем всичките числа, които са нечетни в интервала 1 до n. Ако си напишем примерчето, ще си вземем n от конзолата. Така. Просто трябва да ги изпишем ли? Не, трябва да ги сумираме. И нека да започнем с int. Съм е равно на 0. 0, тоест, извинявайте. Така. Ще кажем, че искаме от 0 до n, нали така? Супер. Сега, ще кажем, че всеки път... А, не, не искам от 1, от 1 до n. Добре, значи тук трябва да от 1 до n. Така, всеки път, даже те тук са, които не са делими на 7 без остатък, нали така? Тоест, трябва погледнато, ако има число, което се дели точно на 7, няма да го прибавим. И как можем да сме сигурни, че числата винаги ще бъдат нечетни тук? Имат, знаете как се проверява дали едно число е четно или нечетно, нали така? С модул 2. Обаче тук по-добрият вариант е да направим ето така. И е плюс равно на 2. Защо? Ние започваме от нечетно число. Увеличавай го всеки път с 2, винаги ще бъдем на нечетни числа. 1, 3, 5, 7, 9 и така нататък. Тоест виждате как update statement в този случай го използвам. Така. И ще кажем, if и делено на 7 по модул е равно на 0, ще му кажем, че искаме просто кантини. Ако успее да се слезе на новия ред и се подредим кода, ще е идеално. Така, ще дадем кантини и какво ще се случи? Ами, ето тук отдолу аз ще сумирам. И ще кажа, че съм плюс равно на i. Така. Само си копираме това, за да го принтаме накрая. Сега, влизайки в този цикъл, първото нещо, което ще направим е ито да е равно на единица. Казваме и делено на 7, т.е. 1 делено на 7 по модул, равно ли на 0? И не се дели на 7 без остатък, т.е. няма да го добавим. Интервалът от 1 до примерно 15. Нека да го видим. 15. 57. Започваме. Примерно така. Ще сложим един breakpoint. Ще ръннеме програмата и ще кажем 15. Влизаме тук и казваме и е равно на 1. Проверяваме и по-малко ли от n. По-малко е. Тоест влизаме тук. И делено на 7. Можем това нещо да си го сложиме. False. Влизаме тук. То трябва да е различно от 0, continue. Да, всеки път ще добавяме числото, което не е divisible на 7. В този случай добавяме числото. Така, в момента нас ни интересува какво ще се случи, ако числото стане равно на 7. Тоест, ито стане равно на 7. Ако дойдем достатъчно пъти тук и следиме за ито колко се е променило с F5, така, ито в момента е F5, 15. Така, един път, втори път, 5, 7. Сега сме на и равно на 7. Виждаме, че, ето тук отстрани съм си го пиннал, е true. Какво се случва? Просто казваме continue и ще прескочиме събирането. До момента сумата, само да пиннеме, за да виждаме, сумата е 9. Така, щом сумата е 9 и в момента съм дал този continue оператор, аз трябва да прескоча целият код, който е нагоре, директно да се кача на апдейтването на i. С F10 ще видим, че следващото нещо, което ще стигнем, въобще няма да минем през сум и сума си остана 9. Тоест, ето тук ви е полезен този continue оператор. Просто да прескочите нещата, които се случват. Ами, как се ползва? Ами, ползва се точно по този начин.
Когато имате някакво условие някъде в началото и искате, ако това условие е изпълнено, да не се изпълнява нищо повече в кода надолу, го пишете. Разбира се, може да има много такива условия. Може аз да искам да проверя, да събера всички числа от 1 до 15, които не се делят на 7 или на 5 с остатък 0. Сега, разбира се, това нещо може да бъде направено в един statement, но ако не знаем как става, не сме сигурни в оператора, който трябва да използваме, ENTOR и така нататък, може да си направим няколко такива случаи. Сега в момента, когато е равно на 5, нали, когато е делимо на 5 без остатък и когато е делимо на 7 без остатък, няма да бъде добавено в сумата. Тоест, тръмвайки, пишеки пак 15, ще имаме 37. Преди това имахме друго, аз даже не го помня, но ще го изтестваме, ще видим колко е. 15, имали сме 57. Така, реално това същото нещо може да бъде взето, сложено ето тук, ръвайки кода, пишеки 15, грешка, ето виждате, като не сте сигурни в това, което правите, 37. Защо е OR? Ами защото трябва или едното, или другото да не е. Няма как двете, виждате, в този случай няма как двете да се изпълнени. Така че, абсолютно вярното в случая да е OR. Тоест, или едното, или другото, тогава ще е continue. Нали, няма как едно число, всъщност, до 15 поне да се дели и на двете. Така. Ами, добре. Това е continue оператора. Въпросите по него има ли? Добре. Ами, така малко, без да се усетим, дойдохме на for each. И какво прави for each? Ами, for each е цикъл, който върти по елементите на дадена колекция. Какво ще рече по елементите на дадена колекция? Какво въобще означава колекция? Нека пак да видя колко от вас знаеха какво е колекция. Добре. Така. Ами, колекцията всъщност е масива вид колекция. Има най-различни видове колекции, ще си говорим за тях. Може да са колекции от най-различни типове данни. Може да е колекция от интове, може да е колекция от стрингове. Ако мога да ви обясня по-набързо какво представлява една колекция, представете си, че това са едни кутийки и това е размера на колекцията. В този случай се опитам да направя да е 8. Така, това е малко по-голяма стана. Имам 8 кутийки. И тук отгоре можем да кажем, че това са индексите на тези кутийки. Така, 0, 1, 2. Знаем, че винаги започваме от 0, 6, 7. Колко на брой са? 8. Супер. Всъщност това нещо е колекция. Как се инициализира една колекция, ще видим след малко. Но в тази колекция, както казах, може да има интове, примерно някакви числа, 5, 7, минус 1 и така нататък. Може да има стрингове, примерно А, стринга Б, азбуката, примерно, и така нататък. Може да има чарове. Примерно чаровете, знаете какво се различават от стринговете, няма да ги говорим, но може да има А, после може да има Б и така нататък. Може да е колекция от някакви по-сложни обекти, може да е колекция от някакви класове. Ама за това нещо си говорим в ООП-то, разбира се. Но колекцията, поглеждайки го по-абстрактно, е просто колекция от различни, от различни елементи, но те трябва да са еднакви по тип в тази колекция. В C-Sharp. Защото C-Sharp е типизиран език. И в тази колекция може да имате елементи, които са от един и същи тип, само и единствено. Няма как да имате колекция от integer с string. И реално погледнато, тази колекция може да бъде обходена по някакъв начин. Разбира се, тя може да бъде обходена с while цикъл, може да бъде обходена с for цикъл. Най-удобният цикъл за обхождане на колекция е for each. Защо? Ами защото for each има като синтаксис ето това нещо. Аз ще ви го напиша тук и след това ще направим примера. Така. For each има ето този синтаксис. Така. Var нещо си, да кажем и, in, и сега няма да успея натам да го напиша. Ще се така. For each, var и in
кажем collection. И затваряме скобите. Разбира се, най-оттук отдолу ще имаме тази скоба, ще имаме някакъв код и можем да изписваме всеки път, ще напиша съкратено console.writeline, може да изписваме това и. Какво ще се случи, идвайки тук, ето тази колекция, нека да си я направим, че нашата колекция, това отгоре са индексите. Индекс. Така. А това са самите елементи в тази колекция. Тоест всеки един елемент има някакъв индекс. И той може да бъде достъпван по някакъв начин. За това нещо ще си говорим в C-Sharp 2. За тези от вас, които им е интересно какво е точно, след лекцията ще обясня на който пожелава, ако искате може да съберете всички. Но не искам в лекцията да ги обяснявам толкова на дълго и на широко нещата, защото са малко по-сложнички за момента. За някои от вас, разбира се. Сигурен съм, че някои от вас ги разбират прекрасно. Но нека да кажем, че тази наша колекция има числата 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 и 15. Така. Какво ще се случи, когато направим този forage цикъл? Той ще каже така. Добре, аз почвам да ти обхождам колекцията и всеки път ти достъпвам някакъв елемент от нея. Той не достъпва нейния индекс, а достъпва елемента в самата колекция. Тоест, изписвайки тук console.writeline ще изпиша 1, при второто влизане ще изпиша 3, при третото 5 и така нататък. Всяко едно на нов ред, разбира се. Тоест, имайки някаква колекция, каквато и да било тя, можем да достъпим нейните елементи с forage цикъл. Така, ми нека си направим една колекция. Сега ще ви покажа как се инициализира колекция. Примерно, малко ще, този синтакс ще ви е малко странен, но това е лист от интове. Това е лист, колекция, вид колекция, защото има най-различни видове колекция. Лист е един от тях. Лист от интове. Какво ще рече лист от интове? Ще рече, че аз имам една колекция, която в себе си може да съдържа само интове. Така, ще си кажа, че това нещо се казва RR от Array и ще кажа, ето така, в тази колекция искам да имаш 1, 3, 5, 7, 9. Би трябвало, ако това нещо се сети, че трябва да използвам колекции, да ми го инициализира. Така. Еми добре, ще ползваме newList тогава. От int. И ще си инициализираме тази колекция. Ето тази колекция, инициализирана по този странен синтаксис. Не знам колко от вас го разбират. Но какво означава това нещо? Че аз правя колекция, която е нова колекция и в себе си съдържа тези числа. Сега, как бихме го принтирали това нещо с for цикъл? Трябва да достъпиме докато така, до array.count. Доста е по-странно. Тоест, имаме метод count, който брои колко е голям този array. Ако го направим най-отгоре, ето тук, колко е дължината на този array, който съм на тази колекция, която аз съм написал, колко е дължината? Добре, 5. 5 е дължината, 5 елемента имаме, просто четвърти е последният елемент в нея. Като напишем console.writeline array.count, това е просто property, което идва за тази колекция, можем да видим колко е дължината на колекция. Ето, тя е 5. Супер. Тоест можем да извъртим цикъла, можем да извъртим цикъла от 0 до дължината на колекцията. Тоест също еквивалентно е от 0 по-малко или равно. Сега, всеки път аз мога да принтирам нещо от тази колекция. Как се принтира? И принтира се ето така array от i. Така се достъпва индекса на тази колекция и тук става вече лудница. Нали? В момента съм сигурен, че много хора от вас се чуят какво правят тук. Ами, повярвайте ми, че като го напишете няколко пъти, това нещо ще свикнете. Просто, ето това нещо, което виждате, RR, е самата колекция. С квадратни скоби, вие може да кажете кой от индексите на тази колекция искате да достъпите. Може да е от 0 до n-1, като n е размера на колекцията. Знаем вече, че колекцията, бивайки ето такава, с някакви клетки, отгоре все по-грозно и с по-грозността, отгоре имаме индекс, а тук имаме елемент. Тоест, ако индексът е 0, ще принтираме този елемент. Ако индексът, който сложим е 1,
ще принтираме следващия елемент. Тоест, сега в момента, ако принтираме, какво очаквате да излезе на конзолата? Листа. Но ще излезе листа число по число на всеки ред, нали така? Добре. Принтваме го, само че това конзол RightLine. Така ще го разкараме. 1, 3, 5, 7, 9. Принтирахме си цялата колекция. Супер! Сега, обаче ако направя ето тази, това тещче, според вас какво ще се случи? Добре, други предположения? Така, ще се компилира, защото в момента виждате, че то даже се компилирало. Така, ще гръмне с рънтаймера и той ще бъде ето такъв exception, който казва, че index was out of the range must be non-negative unless than the size of the collection. Тоест трябва да е по-малък от сайза на колекшена. Защо? Ами защото казахме, че ако колекшена е дълъг 5, то последният му елемент е с индекс 4. 3, извинявайте. Последният елемент на тази колекция е с индекс 4. Тоест аз, ако тук се опитам да достъпя array от 5, то не знае за съществуването на такъв елемент. И ще ми каже, бе, да, ма, това е извън рейнджа на тази колекция, която ти си ми задал. Тази колекция е дълга толкова и аз не мога да направя нищо по въпроса, че ти изкарам петия елемент в нея. JavaScript ще видите, че нещата не седат точно така. Може да си достъпвате бая неща. Но тук C-Sharp ви пази от такива грешки. Сега колко ви пази? Пази ви до толкова, че като си компилирате програмката, рънете се. Т.е. като си рънете програмката, ще ви изпиши тази грешка. Това е един начин да достъпвате елементите на колекцията. А вторият начин, който е по-удобен, е да напишете for each. Така. For each се пише ето така, с tab. Виждате. Това е този var, за който ви говорих, че не трябва да се използва. Нали? По дефолт ви го дава. Т.е. ние тук ще обхождаме интове и трябва да кажем в коя колекция. Ето така. Т.е. след време var ще го използвате, но за момента придържите се към типовете данни, които сме говорили. В момента обхождаме лист от интове. Виждаме го това нещо. Ето това нещо е лист от интове и тук трябва да е int. Сега, в този случай няма нужда да пишеме примерно array от item. Защо? Защото няма такова нещо. В момента ние директно достъпваме ето този item. Достъпвайки директно този item, ръвайки програмата, ще получим абсолютно също нещо на това. Виждате, че синтаксис е малко по-простен. Защо? Ами защото директно достъпваме ето този елемент с forEach цикъл. Това е просто обхождане на самата колекция. И както ви казах, колекцията, разбира се, може да бъде най-различна. Тоест това може да бъде лист от стрингове. Сега, разбира се, това нещо ще изпищи веднага, след като го смена. И всичките тези трябва да мина и да измена на стринг. Така. Сега виждате, че ако се опитам да направя лист от стринг, пък в него има интове, няма да имам успех със сигурност. Тоест всичките тези неща трябва да бъдат сменени в стрингове. Така. И сега можем да си принтираме това нещо на конзолата. Само че тук, разбира се, това нещо трябва да се смени на стринг. Ръмък и тази програма ще получим същите неща на конзолата. Абсолютно същите. В този случай абсолютно същите, защото дали ще изпишем на конзолата стринга 1 или инта 1, който е конвъртнат в стринг, няма абсолютно никакво значение. Добре, ами реално какво друго мога да ви покажа? Да, разбира се. Добре. Така, тези квадратчета, за които питаш, са ето тези, нали така? Извинявай. Ето тези. Това е начинът за достъпване на елемент в колекцията. Не. Дефиницията изрично се дефинира, т.е. дефиницията на колекцията изрично е по този начин, когато е лист или когато е някаква колекция. Когато е масив, нещата стават малко по друг начин. Сега ще покажа как си дефинира и масив, обаче пък там съм сигурен, че ще стане още повече объркано положението. Но тези скоби, триъгълните, които виждате ето тук, ето тези триъгълни скоби, просто ви казват от какъв тип ще бъде този лист. Това е единственото нещо, което правят те. От там нататък, когато трябва да достъпвате нещо в колекция, разбира се, не с forEach цикъл, дори
Аз тук мога без никакъв цикъл да достъпя някои от елементите на тази колекция. Console Write Line, ако напиша Array от 2, какво ще принтираме на конзолата? Други мнения освен 5 или сте единодушни? Моля? Колегата така прекалено лесно, не радвам се. Добре, тогава какво ще принтира Array от 5? Добре, а какво ще компилира ето това нещо? Какво ще стане всъщност? Така. Каквото и да се опитате да достъпите извън рейнджа на тази колекция, винаги гърми. Няма минус първи елемент, няма пети елемент в нашата колекция, която ние сме дефинирали. Тоест, тези квадратни скоби единствено се използва за достъпване на индекса. И на този индекс ще се изпринтира съответния елемент. Сега ако тук напиша пешо и принтирам елемент 2, както каза колегата, прекалено лесно е, ще видим, че на конзолата, ако си затворя другите конзоли, разбира се. Благодаря. Така. Сега би трябвало да стане. Нещо имам отворено някъде. Само да имаме за какво гърми в крайна сметка. Еми нещо изгърмя заради това, че съм го пуснал, докато имало друго отворено. Така. Аз би трябвало да нямам никъде отворена конзола, нали? Виждате ли някъде или? Ми то точно заради това гърми в момента. Добре да го затворим това виждуство и ще го отворим на лаво. Не съм много сигурен, че станем, ще го напишем на ново място тогава и така. Реално, след малко ще ви покажа как може да обхождат и стрингове по същия начин. Добре, нека не дали ще се бюдна, но имам чувство, че няма се бюдна и често казвам нямам идея защо. Си направим едно ново солюшенце. Така, реално погледнато, докато ми се отвори Visual Studio, стринговете са много подобно нещо. Представете си стринговете като колекция от чаро. Защо? Достъпвайки по този начин, не, това не е колекция от чаро. Аз ви казвам, че така може да мислите за него. Има начин да се превърне в колекция от чарове, но достъпвайки на стринга всеки един елемент, може да достъпвате точно по този начин с квадратните скоби. Сега, правяки си един нов проект, Console Application 2, супер име, така, идвайки тук и правяки наново тази колекция, лист от стринг с име RR, който е new list от стринг, и примерно кажем 0, 1 и след това ще напишем пешо. Невероятния. Или нека да бъде пешо, Гошо. И за да не са само мъже, да няма дискриминация, ще напишем Марийка. Така. Пешо, Гошо и Марийка. Искаме да принтираме този, който е на второ място в списък. Тоест RR от 2. Какво ще ни принтира на... Добре, Ctrl F5. Получаваме Марийка на конзола. Виждате, че може да достъпвате всякакви елементи по този начин. И какво би било полезно? Ами би било полезно на изпита, ако трябва да си пазите някакви числа някъде. Няма нужда да ги пазите в много, да кажем, трябва да ги изпишете всичките накрая. Може да си направите един масив и накрая да отворите масива и да си го изпишете едно по друго. По начин, по който на вас ви е удобен. Тоест, повярвайте ми, че ако познайвате масиви на изпита, ще ви е полезно. Сега това нещо, което виждате тук, не е масив, а е лист и се различава по някакви неща от масива, но за тях ще говорим, когато дойде време за масиви в следващия курс. Но как се декларира масив от стрингове? Еми декларира се ето така. Така, харесва ли как се декларира? Стана още по-объркано, нали? Това нещо казва, че това е масив от стрингове, който е нов масив от стрингове, който съдържа в себе си Пешо, Гошо и Марийка. Никаква разлика от това да принтирам елемент. Каква е разликата? Разликата е, че арея, този масив, не е resizable. Докато листа е resizable. Какво означава това нещо? Декларирайки масива с тази дължина,
от тук нататък аз не мога да го променя. В листа мога да добавя, мога да три елементи, но тук аз имам fixed length и тя не се променя от началото до края на програмата. Нали? Ако случайно някъде не кажа, че той е равен на нов масив с друга дължина. Но самия масив не може да бъде пипан. Докато листа може да се добавя. Какво означава това нещо? Ами RR не дава в себе си в момента метод add. Ето, няма. Обаче връщайки се на листа и му дам rr.add, виждате, че имам такъв метод. Това нещо мога да добавя кой? Гинг. Така, добавяме гинг в масива и сега, ако аз принтирам ето тук отгоре console.write_line_array от 3, ще излезе ли нещо? Така, отгоре няма да излезе, защото ние още нямаме такъв елемент. Обаче ето тук отдолу с console.write_line_array от 3 ще принтираме на екрана гинг. Тоест, листа се различава от масива с това, че е resizable. Това е. Ще попитате тогава защо има array, защото за да направите лист, трябва да използвате array. В смисъл, за да създадете лист като структура, като клас, трябва да използвате отдолу array. Това нещо ще видите как се случва в структури данни и алгоритми. Колега? Ами може принципно, ето така, array, цъкаш така и казваш insert. Insert ти казва какво искаш да инсъртнеш? Искаш да инсъртнеш на кой индекс? Какво? Ми аз искам да инсъртна на първи индекс, гинг. Какво означава това нещо? Че ако отгоре съм принтирал array от 1, ще принтирам какво? Добре, а отдолу какво ще принтираме? Така, какво стана сега? А долу е от третия, добре. Окей. Нека пак да сложим айде и двете трябва са от 3. Виж как се бава с мен това. Да. Добре. Така вече трябва да сработи, нали? Аз мисля, колегата излезе в лекцията. Справя се добре. И аз виждам, че отново ще гръмне това нещо, честно казвам, въобще не знам, че се случва така. Аз ще влезна ето тук в. Супер. И ще затворим целия слушан много. Не знам, що гръмва така нещо. Не му харесва. Ще помислим после. Тук където. И това тотално се чупи. Добре. Реално погледнато какво ще се случи. Трябва да добавим на индекс 1 гинка и след това принтирайки трябва да принтираме просто друг човек. В единия случай ще принтираме Марийка, във втория случай ще принтираме Гошо, защото ето тук на индекс 1 ще е влезнала гинка. И ще се измести, Гошо ще стане вече с индекс 2. Ще го изтестваме сега с малко пак нали, на това, но реално погледнато мисля да не задълбаваме повече по колекциите. Всяка една колекция, т.е. лист декларирана по този начин, има доста методи insert, replace, remove и много такива методи. Може да ги тествате как работят. И просто важното, което трябва да запомните между array и лист, че едното не е resizable. Просто това е цялата главната разлика. И разбира се, ако направите array, това, което трябва да знаете, че не може да достъпите array.count, т.е. тук виждате, че това е count, за да бъде доста приятно, когато направите просто array, а не лист, това нещо стане string. Работи ли микрофона? Работи, добре. Това нещо, което стане string, т.е. масив от стрингове, извинявайте. Така. Тук нямате вече array.count, ще видите. Ето, count няма. Благодаря, това тотално изглуши. Трябва да имате array.length. И трябва да достъпвате ето това нещо. Array.length. Има разлика между array и list. Не е много голяма,
но може би, може би ще ви се наложи повече да използвате листове, така или иначе. Арейте са по-бързи. Това е плюса на Array, защото той е с fixed size, не пази повече елементи, отколкото трябва да има, не пази някакви по-големи колекции. Той винаги си седи, примерно, 5 елемента от, край, от начало до край и винаги е малко по-бърз. Колега? Array е по-бърз, така или иначе, от листа. Т.е. когато искате бързо действие и няма да си променяте колекцията по време на изпълнението на програмата, ползвате Array. Когато ще имате промяна, така или иначе, трябва да използвате листа поради проста причина, че Array не ви позволява да променяте елементите в нея. Това е разликата. Всъщност в ForEach видяхте как може да обхожда колекцията. Ще си пуснем едно ново Visual Studio. Вечер. Само това е вариант да работи. Така. Всъщност, имате ли някакви въпроси по тези... По ForEach, нека да кажем първо. Добре, той ForEach няма проблеми. По колекциите някакви въпроси има ли? Сега тя доста бриф и така да ги казвам нещата и надали ще ги запомните всичките, но ако ви се сетите някой въпрос, кажете за да чуят и вашите колеги, така или иначе. Ами, ето така. Сега създаваме си един нов и примерно да кажем, добре, ще напишем така, wow, тук ще си прочетеме string, str, или нека да е line, примерно, равно на console.readline. Сега, казваме, че while line е различно равно на n с големи букви, тогава, всеки път, разбира се, трябва да си апдейтваме line-а да е равно на console и line, казахме го вече, за да може да са, нали, да апдейтваме този statement. Така, докато line е различно равно от end, чети ми line-а, той го прочита и какво ще прави? Примерно ще си създадем един лист string, ще се казва list, примерно, е равно на new list от string. Така, така си правим един празен списък и вече имаме достъп до него. Всеки път ще добавяме в този лист line. Така. И сега, какво се случва? Аз накрая мога да ForEach-на този лист. Ето така. И тук мога да го оставя да се казва item. Мога да го оставя, се казва, примерно, елемент. Няма абсолютно никакво значение, просто по този начин ще го достъпвате след това. И мога да console.write-line на всеки един елемент от този списък. Сега, това, което ви казах, че тук това е string, дали ще го оставите var, ваша преценка. Нека да видим кода. Прочитаме line-а и казваме, докато line е различно от end, добавя ми този line в листа и прочита line-а наново, за да може да се апдейтне, за да може ето това нещо тук, да се апдейтне и да се качи горе и да провери наново, новата линия, защото всеки път ще чете нов ред, нов ред, нов ред, нов ред и нов ред. Така, правяки това нещо, ръмвайки програмата и пишеки Жоро, Пешо, Иван, Марийка, натискайки Enter и пишеки End сега, то вече проверява, че аз пише End, натискам End и то ще ForEach колекцията, която аз вече съм направил и ще изпринтира. Тоест ето това е начин да си прочетете нещо от конзолата, да си напълните колекцията и после имате достъп до тази колекция. Какво ще правите от тук нататък с тази колекция? Ще я принтирате ли? Ще я, не знам, само ще я ForEach-ете и ще направите някакви неща с нея, с елементите вътре. Вече зависи от задачата, но това е начина, нали, с някакъв импут от конзолата да си прочетете това нещо и да го, да го прибавите в колекцията. Така, сега всъщност аз доста задълбах в тези стрингове, мисля, в тези масиви, извиняйте. Какво друго мога да ви покажа? Казах ви, че стринговете също могат да се обхождат по подобен начин. String str е равно на, примерно, hello C sharp. Така. Сега, можем да видим дължината на този стринг.
14. 14 символа, като в символите се включва 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Всяко едно нещо е символ. На какво ви напомня това нещо? Всеки един символ на какво ви напомня? Чар. Всеки един символ от стринга е чар. Тоест, ако влезнем и напишем СТР под 2, какво ще очакваме да излезе на конзолата според вас? Добре. Други предположения? Ево. Супер. Добре. Сега, това нещо, реално погледнато, реално погледнато, така може да достъпвате чаровете на този стринг. Сега, много прилича на рей, нали така? Само, че дали можем да му направим форич на това нещо, според вас? Var item от CTR. Според вас можем ли да му направим такова нещо? Така. Айде. Колекция ли е? Не е точно колекция. Но можем да му направим форич. Тоест, той е един вид колекция от чарове. Как можем да си го направим директно на масив това нещо? Ми има едно методче. str.toArray. Това нещо ни превръща нашия масив, нашия стринг в масив. И той трябва да бъде char array е равно на това нещо. Какво можем да правим с този array? Разбира се, всичките неща, които можем да правим и с другите array. Може да си принтира. Тоест, това е масив от чарове в този случай. Можете съвсем спокойно стринга да бъде превърнат. Тоест, стринга може да бъде forEach, може да минете с forCycle по него. Можете да... Я да видим примерно какво можем да направим. Можем ли да напишем RR от 0 да е равно примерно на... Така. ConsoleWriteLine, CTR. Можем ли да направим? Не. Защо? Защото стринга е immutable. Какво означава immutable? Означава, че не може да бъде променен. Стринга си е такъв, какъвто е. Но означава ли това нещо, че аз ако взема арея, извинявайте, то трябваше трябва да е сътъра от това. Така. Виждате, че immutable въобще не може да бъде променен. Ами, просто така е направен този стринг, не може да бъде променен по този начин. Няма как да отидеш и да му кажеш на тази на това място да смениш чарчето на това такова. То не е масив от чарове, обаче се държи по подобен начин. Тоест, виждаш, че просто той е направен така, че да не може да бъде пипан. Малко е по-странно, защото той е референтен тип. Ще говорим какво е, говорили сте какво е value type и reference type. Надали още, така че кажи колега, извиняй. Айде да не говорим за гетъри и сетъри сега. Добре, ще говорим по-натам. Реално погледнато просто е направен immutable и не трябва да бъде достъпван, не трябва да бъде променен. Сега... Не е по-удобно да не е. Какво дали? Не е ли по-удобно да може да бъде достъпван? Ами не, нарочно е направено. Така има си причини да е направено. Така ще ги разберете по-натам. Защо? Някои неща... Има логика да бъдат направени по този начин. Сега, ако array от 0 му кажа да е хаш малко и си принтирам с forEach така, тази колекция така, и дойдем тук и кажем я ми принтира item всеки път, ще очакваме малко по-различно поведение. Array може да бъде променен. Сега, странното, то не е странно, обаче мога ли ето тук да кажа item е равно, примерно, на A. Не мога, защото когато итерираме по колекция, не можем да променяме с for each цикъла, няма как да променяме тази колекция. Това пак ни защитава, това е просто обхождане на колекцията. For each цикъла прави просто обхождане на колекцията. А с for можем? Така, с for, сега ще ви покажа какво ще се случи.
Така, имаме array от и, да кажем if и е равно равно на 0, т.е. при първото, тогава така, ще кажем, че array от и, хайде, така, array от и е равно, примерно, на каш малко, ще го разкараме от тук. Така, и накрая, с forEach цикъл, ще си принтираме елементите в колекцията. Така. Добре, тук трябва да е RR. Така. Когато е с forEach цикъл, може да правите такива неща. forEach цикъла е просто обхождане на колекция. Нищо повече. Нали, разбира се, обхождайки колекцията, вие вътре може да правите някакви други неща. Може да ги използвате тези елементи, но не може да ги променяте. Това е разликата между for и forEach, когато го правите върху колекции. Тоест, forEach цикъла се използва само върху колекции. Сега, предполагам, надявам се да сте разбрали повече неща за колекциите вече, да имате поне бегла представа. От тук нататък зависи от вас дали ще ги ползвате или не в този курс. В следващия курс неизбежно ще ги ползвате, искате, не искате. Всъщност виждате, че тук в самия пример сме инициализирали една такава колекция и след това сме итерирали по нея и, нали, разбира се, ще получим дните от седмицата в конзолата. Добре, видяхме достатъчно дема. Има ли някакви други въпроси за колекциите до момента? Добре, ако възникнат въпроси после, кажете, за да отговаряме на тях, докато все още сме тук. Сега, искате ли почивка или имаме още 15 слайда, които не би трябвало да са много. Няма, те са повече примери. Айде да ги направим да ви пускам тогава. Искате ли? Защото сега, ако починете, трябва да си ходите към 10. Така. То беше доста добро изказване. Моето. Все едно не сте го чули. Така. Какво всъщност е вложен цикъл? Nested loop. Ами това е цикъл в цикъл, в цикъл, в цикъл или колкото цикли искате. Вложен един в друг. Какво е по-интересното при тях? Ами по-интересното е, че за да се изпълни единия, целият трябва да се изпълни другия много на брой пъти, колкото е казал външния цикъл. Така, важното, което трябва да знаете, че ако искате да извъртите един цикъл от нещо, имате вътре друг цикъл, трябва ето тези променливи, които виждате тук, и в горния и в долния да не са еднакви. Защо? Защото това означава, нали, говорихме за скоп и казахме, че това нещо има скоп. Тоест това и ще живее тук вътре. Обаче виждате, че аз тук и го дефинирам още един път. Тоест няма как да дефинирам втори път една и съща променлива. Това означава да се опитам да направя int a, не тук, извиняйте, int a е равно на 5 и после някъде надолу да напиша int a е равно на 10. Няма да ми даде, защото два пъти повтаряме една и съща. Същото е тук. Просто втория цикъл, който е вътре, трябва да е, примерно, g. Стандартно, нали, ще кажете защо сега ги кръщаваме и g, k и така нататък. Ами кръщаваме ги така, защото е някакви индекси и ни вършат работа. И ако искаме да въртим и вътре до 5, така, какво ще се случи? Ми нека да си го представим. Почваме първия цикъл. Колко пъти ще завърти първия цикъл? Добре, а колко пъти ще завърти втория цикъл? Обаче какво ще се случи? Ще влезем в този цикъл, ще инициализираме променливата 0, ще проверим дали е по-малко от 5, по-малко от 5 и ще влезем вътре. Направили сме го един път. Сега, обаче влизаме, виждаме втори цикъл. Вторият цикъл пак започва да инициализира променливата на 0. Проверява дали е по-малко от 5. По-малка. Влиза и върши нещо. Обаче върши това нещо 5 пъти и чак тогава всеки път, нали, когато си извърши ето този тук таск или код, който вие сте написали, той ще се върне, ще си апдейтне жито, ще си го провери и пак ще слезе надолу. И това нещо ще го извърши 5 пъти. Обаче отвънка ще е минало един път. Ще излезе от този цикъл, ще свърши каквото има да върши тук, нали, ако има някакъв код, и ще се качи горе. Ще го апдейтне от 0 на 1 и това ще му е втория път, който влиза вътре.
и пак ще изпълни вътре 5 пъти същото нещо. Той ще изпълни 5 пъти по 5 пъти. Толкова пъти ще се изпълни този цикъл. Ако искаме, можем да направим отвън един каунтър, който е равен на 0. Всеки път, когато влезем в този цикъл, ще увеличаваме каунтъра с 1. И накрая, най-накрая след двата цикъла, отвънка, виждате, че вече сме извън двата цикъла, ще изпринтираме този каунтър. Виждате, че това, което ви казах, е вярно. 25 пъти сме завъртели нещата. Тоест, това представляват вложените цикли. Сега, принципно, можете да принтирате числата от тотото. Принтирай всичките и седните ще спечелят. Аз ти гарантирам, че всичките, които ги принтирам, ако си избереш един от тях, ще спечелят. Да. Защото ще принтираме 13 милиона и няколко стоти хиляди комбинации. Тоест толкова е 649 комбинациите, които може да изкара тотото. Може да ги принтираш, но после ще трябва да изчакаш бая време. Тоест, много бързо можеш да преброиш колко са комбинациите, защото просто нищо няма да се принтира. Имайте преди, че принтирането на конзолата е бавна операция. Тоест, всеки път то трябва да принтира нещо и затова цялото това нещо на буферчето, което виждате да се принтира, ще става бавно, но много бързо може да изчислите колко са комбинациите. Така, ще го покажем след малко като примерче, като стигнем до тези примерчета. Реално погледнато това представлява вложения цикъл. Видяхте, сега можем ли да вложим трети цикъл? И, що да не можем? Така, и ЖК. Така, и тук ще увеличаваме каунта. Сега, имаме един път, имаме втори път, имаме трети път. Да си изгаврим още малко. Така, този каунт ще си увеличаваме вътре. Мерси. И ЖК. Ел. Сега е малко грозно седи, защото изглежда като единица, ама окей за момента. Така. И този каунтър ще си го сложим вътре. И какво ще се случи сега? Искате ли да го дебъгнем това нещо? Така. Няма да успеем да го дебъгнем. Прави сте. Така. Какво се случва? Ито е 0. F10. Жито е 0. F10. Като е 0. L е 0. И почваме един път каунтър плюс плюс, втори път, трети път, четвърти път, пети път. Излизаме. Обаче, следващото, което не се качваме в най-горния цикъл, а извъртаме най-вътрешния цикъл. До 5. Тоест, първо ще се извърти най-вътрешния цикъл 5 пъти. Ще се извъртял този 5 пъти, ще се извъртял и този, ще се извъртял и този. И каунтър ще се увеличава, ще се увеличава, ще се увеличава. И всъщност, това по подобен начин се смятат и комбинациите в тото 649. Мога и сметнете, разбира се, от всичко. Така, добре. Това е всъщност примера с триъгълника, който аз ви направих от ДВ. Нали, с звездички. Може да го направите. Ако искате да принтирате 1, 1, 2, 1, 2, 3, кода, който трябва да напишете, ето този. Сега виждате, че тук е написан row и column, просто за по-ясно какво се случва, че в един момент сте на този row, принтирате до тази колона, после на следващия row принтирате до тази колона и така нататък. Така да го вземем този пример. И да видим какво точно ще свърши той. Ами, ако row е равно на 1, и ро е по-малко от тем, което сме прочели от конзолата. Да кажем, че от конзолата прочитаме 3. Ще започваме да въртим от 1 до 3. В момента, в който влезем в цикъла, почваме да въртим втори цикъл, който върти по колони. И пак започваме да въртим от 1. Обаче ще го въртиме до ро. Защо? Защото искаме да принтираме на първи ред 1. На втори ред 1, 2. Т.е. 2 числа. На трети ред 1, 2, 3. Тоест, виждате, че тук просто трябва да следиме да е по-малко от текущия row. Първият случай ще е 1, вторият случай ще е 2, третият случай ще е 3. И всеки път пишеме console write, за да се пише на един ред.
Калум. Защо Калум? Защото това е във вътрешния цикъл. Накрая този конзол Райклайн служи единствено и само за да можем да слезем на новия ред. Така, ръвайки този код, този каунтър трябва да изчезне, ръвайки този код, пишейки 5, за да стане по-голямо, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 и така нататък. Дебъгвайки този код, ще ни стане доста по-ясно какво се случва. С F5, пишейки 5, идваме тук. Виждаме, че ролът е равно на 1. Така, той ще направи теста, ще види, че е по-малко от това 5 и ще каже, добре, конзол, кол почва от 1. Искам да го извъртиш от 1 до 1 в този случай. Тоест, само един път и то на конзолата ще изпише директно, после не трябваше след 5, извинявайте, пусна го наново, на конзолата ще изпише директно 1 първия път. Ето. И ще се качи горе, ще апдейтне, обаче така иначе ние трябва да гледаме тук да е само до 1. В първия случай и то е 1, т.е. този тук, row, ще е 1. Изписваме на конзолата 1. Сега ще видите, че ще слеземе на конзол RightLine, минаваме през него и апдейтваме row. Слизаме на втори ред. На втори ред трябва да извъртиме от колона 1 до 2, т.е. две колони ще имаме. На първата колона ще изпишеме първо колъм, който в този случай е 1. Пак трябва да ги пинна тези неща. Така. И рола, който в момента е 2. Така. След това продължаваме напред. Виждаме, че кола става 2. По-малко или равно от рола е да. Влизаме вътре, принтираме на конзолата и апдейтваме. Кола става 3. Виждаме, че вече не отговаря на това нещо, т.е. директно ще мине на конзола RightLine и ще изпише ето тези неща. До момента виждаме, че сме минали през 1, 1, 2. Сега ще се качиме вече горе. Row плюс плюс. От 2 той ще стане 3. Ще проверим отново дали е по-малко от N и ще влезем отново във вътрешния цикъл. Ще извъртиме този път от 1 до 3. Извъртики от 1 до 3 ще спринтираме слото 1, 2, 3, конзол RightLine. Принтираме 1, идваме на конзолата и спринтирали сме. Принтираме 2 и спринтирали сме. Принтираме 3 и той е спринтиран. И в момента, идвайки връщайки се тук, колом ще стане 4, ще излеземе извън, т.е. няма да спазим това условие, което имаме за update statement. Console RightLine, просто ще слезем на нов ред, в момента не е изписано, ето къде мига, Enter, виждате, че вече е слезнал на новия ред. Пак ще се качи горе, пак ще го апдейтне и така, докато приключи и външния цикъл. А външният цикъл ще приключи в момента, това мисля, че трябва да му е последния. Така. Ето рол е 5, качваме се горе. Рол става 6, не спазва това условие. Просто приключваме програмата. Идвайки тук, последното нещо, което сме изписали, е този последен ред. Разбира се, като приключим програмата, нищо няма да видим, защото сме в дебъг режим, но с контрол F5, въвеждайки 5, ще видим какво се случва. Има някакви въпроси по тези вложени цикли? Станаха ли ясни? Да или не? Добре, окей. Така, това е един пример как може да принтирате числата от N до M, които са prime. Какво трябва да направите? А и това, което трябва да направите, е да извъртите първо един цикъл от N до M. И всеки път да изпълнявате това, което ние проверихме за prime number. Тоест, ето това, което виждате вътре. Виждате, че това е същото нещо, което ние написахме отделно. Тук даже с брейка, за който си говорихме, че в случая, нали, в този случай ни трябва, в минали случай ни трябваше. Виждате, че реално погледнато, ако е prime, просто ще го изпишем на конзолата. Но това нещо ще се случи от N до M. Като всеки път ще проверяваме самото число number, което е, дали реално погледнато то е prime. Просто какво се случва? В for цикъл слагате проверката за prime числа. Искате ли да го дебъгнаме това нещо или? Да или не? Вие се изморихте много, така че май ще го пропуснем. Добре. За днеска знаете колекции, така че мисля, че е достатъчно. Говорихме си за тези неща. Break, continue, go to. Break и continue разбрахме как работят. Разбрахме как се ползват и защо. Break-а всъщност винаги излиза от най-вътрешния цикъл, казахме. Т.е. ако тук напише break, той няма да прекъсне
външният цикъл ще прекъсне само вътрешния. Така, ако искаме да прекъснем и външния цикъл, трябва да използваме един специален оператор, който се казва GoTo. Сега, както знаете, много пъти ви казваме, това не се ползва, ами не се ползва. GoTo има някакви случаи, в които е окей да се използва, обаче те са много частни. Тоест, ако знаете, че имате някакви много вложени цикли, 5, 6, 7 примерно, и най-вътрешния трябва да го брекнете, за да не правите ни пулеви променливи да ги преразхвърляте през всеки цикъл нагоре. Просто този GoTo оператор, когато свърши изпълнение, т.е. когато стигнете нещо, което ви удовлетворява, пишете GoTo и GoTo отива до ето този лейбъл. Това нещо се нарича лейбъл. Т.е. когато напишете GoTo Breakout, ето това е лейбъла, до който той ще стигне. Какво означава това нещо? Ами аз ще му кажа така. If column е равно-равно на row, GoTo, и примерно ето тук най-отдолу ще сложа Breakout. Така. GoTo Breakout. Супер. Хайде с 77. Добре. GoTo Breakout. Добре, ще го изкопираме този код. Не трябва да е точки запетайки, защото това е цялата работа, че тук трябва да е Breakout така. Това не би трябва да се компилира в момента. Аз може би съм... Добре. И трябва да извън всичките цикли, извън циклите сме така или иначе. Добре, чайте и скопираме този код, да има ли ще тръгне въобще. Всъщност най-добре. Нека да видим този код. Breakout, breakout. Две точки. Може би, я само секундичка. Може би трябва да използвам някаква библиотечка, само секундичка да видим. Хайде го скопираме клас, за да видим дали ще тръгне. Малко се съмнявам. Ами трябва да видим синтакса, може би... Да, това е ясно, но то от 9 май не липсваше. Няма да стане, така ли, че ти са... Добре, благодаря колега, с точки запетайка. Просто е сгрешен примера и ме подведе. Така, реално погледнато, нека да видим ето тук, GoTo Breakout. Какво ще се случи сега? Ами, ето тук, ще въведем примерно 5. Така, и ще видим, че реално погледнато, почваме да въртиме, сега това остане някакъв странен пример от преди това. Добре, окей, то пример, да вземем този пример, който е тук. Идвайки тук, ще стигнем директно до този breakout. Абсолютно до него и ще изпълним кода и пак отново. Така. Ще изпълним кода и за, когато стигне до inner plus outer по-голямо от 9, той директно ще отиде до breakout. Тоест, така прекъсвате абсолютно целия всичките цикли, които сте минали през тях, но не е хубаво да го използвате този оператор, така или иначе. Добре, нека да видим ето тук. Аут. И разбира се, накрая той аз измолих вече. Така. Виждате, че когато стигнем до това нещо, ние преди това така или иначе нищо не сме направили, но всеки път тук може да пишем примерно тест. И докато не стигнем до този breakout, ще изпишем някакви тестове на конзолата
И най-накрая, когато стигнем ето това условие тук, inner plus outer да е по-голямо от 9, т.е. inner plus outer, той ще стане по-голямо от 9, когато завърти втори път цикъл. Т.е. първият път ще стигне, outer ще бъде 0, inner ще стигне до 9, няма да е по-голямо от 9, т.е. трябва да влезе втори път в цикъла и чак когато стигне 1 плюс 9, т.е. 10, тогава ще се изпълни този breakout. Хубаво е да се ползва понякога, обаче трябва наистина да внимавате как го ползвате, този колто, като цяло не се препоръчва. По-скоро трябва да си брейквате всеки път, в зависимост от някаква променлива, която си пазите. Да кажем, правите някаква променлива true или false или нещо от този сорт, проверявате и така брейквате всеки цикъл. Малко е по-досадно, но е по-сейф. Играете го по-сейф, така да кажем. Добре? Така, стигнахме до тото 649, nested loops. Така. Ето това реално погледнато е тото 649 и това са всичките комбинации, които може да принтирате. Както виждате, има някакъв warning, който ви казва, че execution на този код може да стане доста дълъг. Защо? Защото всеки път ги принтирате тези комбинации. Това нещо, което виждате отгоре като инициализация, просто за улеснение. Ако искате да го напишем този, това тото, така имаме и по-малко. Така, и е равно на 1, защото нямаме 0, така или иначе. И по-малко от 44. Защо? Ами защото трябва от 1 до 44 да вземе числата. После ще ги вземе от 2 до 45, от 3 до 46 и така нататък. Аз ще го изкопирам толкова, за да не го пишем, че ми отнеме повече време. Само, че най-важното, което трябва да знаете, че всеки път, независимо какво правите, е важно да правите ето тези неща. Така, този, после този, после този. Важно е, защото така става доста по-четим кода и ви дава възможност да си проследите за някаква грешка, а иначе просто се губите в него. В този случай може да изглежда достатъчно подредено, обаче ако почнете да правите. Знаете, че ако не сложите скоби, се изпълнява само следващото, нали така? Тоест, ако сложим един for цикъл без скоби, ще се изпълни само следващия ред. Последващия не влиза в for цикъл. Какво ще рече това? Нека преди да пуснем този пример. Така, да направим това нещо, което ви казвам. Ако да кажем, примерно имаме и по-малко от 10 и махнем тези скоби тук и кажем console write line и console write line и. Какво ще се случи? Така, виждате, че първия ред ще ми даде го принтирам, нямам грешка тук, но втория ред вече е извън скоб. Какво означава това нещо? Мичто изкуствено слага скоби от тук до тук. Реално хваща само първия ред и трябва да внимавате с for циклите, когато не слагате скобите. Тоест, за това ще да работи предишния, защото всеки следващ for цикъл е първи под предишния. Но виждате, че ако оставите тези неща ето така, става доста по-четимо. Тук горе се инициализираме, дали ще си ги инициализирате отгоре или ще ги напишете ето тук. Няма абсолютно никакво значение. Сега, ръмвайки този код, ще видите колко време ще се въртат числата. Тоест, първо трябва да минем през всичките комбинации. Тук сега от 1 до 2 до 3 и така нататък до 46 в този случай. След ще се въртат до 47, 48. Сега, вижте, че това става доста бавничко. Но какво можем да направим? Можем най-отгоре да кажем, искаме един int counter да е равен на 0 и най-вътре, просто вместо да принтираме, това ще си го оставим, вместо да принтираме ще казваме, искаме counter плюс плюс. И най-накрая след последния цикъл, трябва да видим къде е последния цикъл, ето това, така, просто ще казваме console write line the combos in total 2, не знам си какво, R и тук правим така. Добре, и казваме counter. Сега този код ще бъде изпълнен доста бързичко. Ето това са комбинациите в тото 649. Предполагам сте чували една реклама, където внука казва на дядо си, що играе 649, като 647 има доста по-голям шанс. Не знам колко от вас са чували всъщност. Обаче,
Какво означава това нещо? Ми, че трябва да почнете да въртите до 47 и комбинациите автоматично падат с около 2 милиона. Тоест, по-голям ли е шанса? Оцелете от 11 милиона и ще видим. Елата да се похвалите, пожелавам на всеки от вас, който играе тото. Така, реално виждате, че много бързо можете да видите колко са комбинациите някъде. Сега разбира се, за това нещо си има формула, която формула може да се сметне. Така че, дали е това начин? Ами не е това начин, това е просто един фенси начин да си спринтирате всичките комбинации. И както колегата каза, дали ще печелят, ще печелят със сигурност. Някой от тях, да. Изберете си, я пускайте. Добре. Всъщност, това беше демото за 6.49. Имаше още едно демо, което аз така иначе Happy Numbers. Ето това е едно демо Happy Numbers. Какво ще рече Happy Numbers? Че A плюс D е равно на C плюс D. От някакви числа около от 1 до 9. Нали, всъщност. От 0 до 9. Сега, тук има една питанка. Може ли да направите това нещо с три цикла? Някой сеща ли се дали това нещо може да стане с три цикла? Да махнем този най-вътрешни. Добре, няма да ви я реша, просто ще ви дам един жокер. Ако ви занимава, знам дали имате в домашното тази задача. То няма как да ви видим дали ще решите с 4 или с 3 цикъла, така иначе бе кодър. Едно време мисля, че имаше предишни домашни. Но жокера е, че може да направите ето тази проверка. А плюс Б минус С трябва да е по-голямо или равно на 1. И същевременно А плюс Б минус С да е по-малко или равно на 9. Тоест, ако направите тези две проверки, може да видите дали тези числа без още една промяна, без още един цикъл, има такива числа и да спринтирате на всичките такива числа или да спринтирате броя на комбинациите. В този случай принтираме всеки път числата. Тоест, тук няма да пишете плюс D, а ще напишете ето това нещо. Окей. Добре. Ако ви е интересно, решете задачката. Ами, общо взето, това е за днес. Мисля, че минахме циклите така доста подробно. Надявам се да ви останало нещо в главата и за масиви. Ако е, ще се радвам много. Ползвайте ги за този изпит, ще са ви доста от помощ. Дори за побитовите операции може да изкарате някакви точки с масиви. Не ви обещавам за 100 точки. Може би 70, 60. Зависи колко е гаден колегата, който ги прави. Добре, някакви въпроси по лекцията? Някакви въпроси по масивите, да се сетил някой да пита. Добре. Благодаря ви тогава, до следващия път.